искам официално да се правя човек. Виж, просто има тук едни чаши. Искам да ми кажете какво ще пиете, си сипеме по едно. Знаеш ли какво? Ще си сипа едно уискенце. Ето, виж, сега си пиши едно уискенце, за да мога да нямаш проблеми. Аз мога ли да вземаме там една водчица? Виж каква потничка, идеално. Така, така. Нашето гледка се точи, виж, понеже в тризър погледни, това е човек потна, брат. И здравейте, YouTube, ние сме Дули и Мати, а вие гледате Дули и Мати. На гости са ни най-накрая да на гости папи заедно с Витали. Още не съм почнал. Здраве. Преди всичко благодаря ви много, че ни взехте толкова спешно и толкова бързо и успяхте да се организирате за толкова малко време. Това наистина значи много за нас, защото това ми беше единствения шанс, пичове. Има предвид, че ние си подозваме този спази... момент от една година. Да. Така че също... дори не беше бързо. Ние ти благодарим, че си спази обещанието, да, че ще дойдеш реално като направим цялото това нещо, за да си поговорим наистина за целия албум. Да благодарим и на екипа, че е успял да направи целия монтаж. Да. С толкова кратко време, защото нали, нещата и при тях бяха... Абсолютно не, при тях беше толкова назор, че даже режисьора днес е на снимки и в обедната почивка се беше връщал, за да оправи нещо до експортне и после се връща обратно на снимки. Яко. Така че, да, но това е буквално от 16 месеца сме така, всичко е за след 5 минути, за 15 секунди, ама това ще го пратиш ли, това ще го получиш ли и така нататък, което е най-тъпата форма на стрес, честно. Копа да ви кажа. Леле, според мен си супер, супер изморен от цялото това нещо и най-вероятно най-много се радваш от това, че свърши. Абе, честно ти кажа, все още не се радвам. Защо? Точно с Витали това си лафихме, че така в началото на проекта си казах, леле, като приключи това нещо, сигурно някакси ще се почувствам все едно, някакъв камък ми е паднал от сърцето и вече дали най-сетне албума е аут, всичко приключи. Не, брато, сега бутаме за турнето, разбираш, сега пък е тая дата, пък това, пък тук пуснали, пък там пратили, пък не знам си. Нищо поне сте загрели. И другото, което е, толкова много ме измори целият този проект, ма наистина зверски ме измори, че в момента го свързвам само с негативни спомени. Честно ти да кажа, да. Аз съм така, Вити е много по-позитивен. Да, аз съм доброто ченге. Точно, да. Това така да се раздели. Аз му завиждам. Той има перспективата, която аз исках да имам към албума като приключи. Сега в момента си спомням само негативното, защото ми е прясно, защото съм изморен. Да. Но трябва да мина 2-3 месеца да покарам малко ски. Да. Вероятно като забравя и ще ми стане хубаво. Аз исках да те питам, колко преди да почнеш с това нещо, бяхте подготвили всичко? И да, верно. Имаше ли някаква предварителна подготовка? Ох, това е много трики момент. Така да. Защото, нали, тук върви някакъв сценарий. Да. Той трябва да ти направи музиката по този сценарий, ти трябва да подбереш парчетата за този сценарий. Примерно. Друг workflow имахме за проекта, но... Аз само отварям една скоба. Да. Много хора по принцип смятат, че ние като съберем да правим музика, аз съм човека, който сяда на компютъра и съм някакъв факир и правя бит и Константин стои до мене и е вау, сега ще му напиша най-хубавия текст. Случва се, но едно нещо не е така. Ние двамата правим музиката. Всяко едно парче, което излиза и е излязло, нали, преди албума, след албума, т.е. и за албума и след албума ще излиза, го правим с двамата. Т.е. не го правя само аз, музиката не правя само аз, той също продуцира и много от нещата, дори Секс Хаус е изцяло негов. Аз нямам никакъв връз. Имаме няколко са такива, Самарата, Секс Хаус и да си знаем. Но всичко друго сме направили буквално бис-бизе, гъс до гъс. Истината е, че просто като гледаме кредитите на повечето песни и като пише музика, там са 15 говеда. Аранжимент също всички 15 говеда и човек си представя, да, колко си имала ти принос, била си в стаята, като се е случило. При нас наистина е така. В смисъл, буквално аз цъкам програмата, ставам. Той цъка програмата, става. Аз цъкам, ставам. И буквално се смееме кой е на стола, кой е на дивана. Да, раздава се едно MIDI. Имаме MIDI keyboard. Ама кайче. Да, кайче се раздава. Това всичкото се случва къде? В вас? В вас, нали? Често ти казвам, брат, супер много ти завиждам за това, видиш. Това е наистина най-добрата форма, поне за мен. До кое парче беше в хола и след кое парче почва в гардероба? Значи мисля, че до трето, до нямаш ли пари.
Тогава започваме не в гардероба, в спалнята. Има по-хана акустика. Спалнята обира. Оказва се, че за парчета, където има повече викане, пеене и така нататък, просто твърде много стая хващаме. Така че сменихме, Пешо дойде и ръкопляскаше в спалнята, за да намерим перфектния спон. Наистина е топ. Наистина няма разлика с студио, когато си в моята спалня, така че заповядайте 100 лева на час. Много малко. Това е за запис. Значи в моята спалня има и други тарифи. Но на въпроса ти, защото ние тотално не ти отговорихме на въпроса, направо го бутчернахме. На въпроса ти, общо взето, ние от много време просто се събираме и правим песни. Това е което правим и си казваме, ле, тая песен ще пуснем и в класи. Ле, тая пък няма да я пускаме, тая пък ще пуснем утре. И така, фантазираме си и си правим песни. Буквално това. И трупата. Точно. Да? И буквално в един момент се оказа, че ние имаме едни 15, 17, 18 дема, които са всяко в различен прогрес. Някои нямаха и грам текст, но имахме идея за текст, други пък бяха абсолютно написани отдолу. И си казахме, бе, копале, какво правим, бе? Какво правим? И тогава точно беше пика на ковида, когато всички си спомняте, TikTok гръмна, покрай TikTok чалгата гръмна, всичко стана поп-фолк изведнъж. Поп-музика нямаше. Поп-музика, но и BG, както му казват, не чалга. И тогава си казахме, сега или ние ще се дръпнем и ще чакаме да мине периода, или натискаме двойно повече. И си казахме, какво ще го чакваме, дай направим някакъв албум, толкова много песни, какво да умрат ли, ебати. Така че всичко започна много спонтанно. И оттам насетне просто започнахме да ги сортираме, селектираме. Демек сте имали колко? Много. Значи, много. Значи, за да стигнем до тези 12-13 да. Песни, сме минали през 40 песни, сигурно. В смисъл, това, да, когато гледах интервютата, когато говориш и когато говориш за книгата, разбрах, че си имал примерно 200. 400. Улема. Да. 400. Добро. И накрая от тия 400 много ме изкефи, между другото, как си ги избрал. Нали, с майките, с помощта на майките, как сте ги отборили, за да отговарят на името. Нали? Това, което искаш да им кажеш, не това, което имаш да им кажеш, не това, което искаш да им кажеш. Не това, което биха, да, точно. Не исках да слагам стихотворения, които се домогват до хората, да. И все едно комерциалнички неща, които знам, че се харесат, а по-скоро неща, които наистина чувствам и които вярвам. Защото еба си майката, нали, поезия, това остава завинаги. Защо? Абсолютно. Защо да продавам 100 бройки повече книги, да. Но да съм си продал газа. Така че това ни се смени като цяло, хора, това беше голямата смяна в философията ни. Така. Преди това много мислихме в хитове. Значи той си личи, ако погледнете, нали, ако напишете в YouTube Папи Ханс, до един момент то се вижда как всичко е проект. Да, да. Нали, проект е, мислено е. Твоя целта е била да бъде хит. Точно така. Единствената цел е била да бъде хит. Естествено, то ни е харесвало, ние няма да направим музика, която не ни харесва. Не обаче сме го работили така, между другото, да сега да правим хит. Да, така. Винаги сме сядали, да, правили сме нещо, чуваме, че има потенциал да бъде хит. Да. И почваме да вярваме в това. И това започва да ни пали. Това беше енергията, която ни движеше, когато усетим, че нещо ще стане. Но съпоставяхме много. Някакво, като направим едно парче, съпоставяме го с други парчета, съпоставяме го с, например, с твой. И да кажем, или с някое друго парче, което имаме, или някой, което е излязло. И това беше идеята на албума. Тоест, ние по едно време решихме да спрем да го правим, защото е отровно. Просто цялото нещо, като седнеш и като тръгна тази мисъл, о, аз ще направя нещо, което да се слуша от много хора, не става, защото ти не искаш да го слушаш накрая. Знаете ли, кое е най-хубавото нещо от това, че поп-фолка гръмна? Изведнъж осъзнаваш, че хит извън този жанр няма как да има. Което какво означава? Няма смисъл да се опитвам. От тук насетне ти си абсолютно либерейтнат. Ти нямаш нужда вече да угаждаш на никого на вкуса, на очакванията му, на тенденции, на стилове. Какво? Регетон? При тях е ужасяващо, между другото. При тях и съм си говорил и с поп-фолк диджей в заведение, в който ходим. Там ако два поредни месеца нямаш хит, ти си аут. Тоест, този стил те изяжда ужасяващо. Пресът е голяма, да. Да. Защото постоянно излиза. Колкото и да не ни харесва, колкото и да е пошъл или... Наистина, действително има и текстове, които си струват. Не бе, абсолютно. Не, има и по-фолк текстове, които са жестоки. Никой не са жестоки, но в някакъв момент ти имаш 30 дни. Да, бе. Ти имаш 30 дни да извадиш новото парче. Точка. Това е то, ти виж, това е което папи направи, т.е. те двамата са направили за една година, ти го правят. Влезеш и в чалко цена, това ти е работа. Това ти е живот. Трябва да го правиш това. На всеки два месеца, примерно, представяш. Замисли си ти как се чувстваш сега и сега се постави на тяхно място.
че трябва да си биеш собствения труд от предния месец. Така е, и още 50 човека. Така е. Тегаво, аз даже съм чувал по интервюта как те си келера. Дай Боже, следващата ми песен да е хит. Мисля, що му пираш до там? Да, да, да го кажеш това. Така че, да, виж, това е проблема с това да си в жанра, който 90% от България слуша. Но пък предимството е, че знаеш какъв е пейоф. Да, знаеш, че имаш 30 участия всеки месец, знаеш, че на месец си изкарал 250 бона, знаеш, че... което не е никак зле. Да. Знаеш, че... Дай Боже. Знаеш, че хората те обожават. Да. Докато когато си в нашия жанър, и вие го знаете също отвътре много добре, нито си достатъчно чалга за челгарите, нито си достатъчно западен за готините българи. И е много трудно да си намериш своето място, да се установиш и хората си кажат, да бе, той е готин. Той е изключение. Това е много трудно. По-либерални са хората, които мога да кажа, аз мога да кажа, те обичат, значи, те обичат всичко. Поп-фолкаджиите ме обичат, разбираш ли? Докато хората, които слушат само западна музика, много тях ще кажат, кринч е бисе. Какви са тия глупости и така нататък. Но добре. Вижда се в коментарите, но аз искам да те поздравя, че за това всъщност, че ти го направи, брат, наистина. Ние го направихме. Вие го направихте, извинявай, просто защото все си говорим за това, но не че те подценя. Знаеш, че ще те харесвам. Така че наистина че го направихте това нещо и го докарахте до края, най-важното, честно. Ти представиш, че се бяхме отказали. На деветото парче е пасата по колата. Представи си колко е гадно, да, наистина. Това за мен е най-голямото. Колко хора са на клона? Колко хора са... Като гледам са двама, брат. Ми не са. Петър и Хюман, цялата ви компания, всички седят за този проект. Fashion Days. Това е много сериозна отговорност, не ще биеш задно. За мен Юмрука е тук, общо взето. Те двамата са го направили, доколкото чувам от вас. И знам, че вие сте си го бутали по един и друг начин. Ти си го бутал от една страна, ти си го бутал от друга страна. И оттам нататък вече екип, за да го събереш, понеже занимавам сега с тия организации на нещата, които снимаме и тук, и по клипове и така нататък. Знам, че всичко оттам нататък е въпрос на организация. Но да го създадеш и да го тръгнеш и да го поддържаш, да поддържаш този огън, според мен сте двамата, не знам. Най-вероятно и Сара. Но винаги има два коня. Винаги има два коня да дърпат цялата каруца. Но затова... Извинявам се. Затова си каме вола на тях, защото, не знам, от моя си странична така гледна точка. Сета. Няма значение. Просто наистина съм много щастлив, че успяхте да го направите. Не мога да си представя какво ви е коствало наистина. Сигурно сте минали през много неща, казах ти, аз от 3 дена врата ти гледам абсолютно всичките интервюта на всяка кейси, какво си прил. И виждам, че наистина насъбрал си много, най-вече виждам умора в цялото нещо, но и удоволствие, и задоволство от цялото нещо, за което искам да също ти кажа. Пини едно, брат. Пини си едно за това. Има за какво. Тоя, примерно, иска ти, понеже винаги ще кажеш някакви кофти работи. Това по-постоянно усмихна, брат. Това все едно нищо не му се е случило. Ти не си ли го нагърбил с нещо, да му се махне усмивката. Не може, мен. Той е просто смисъл много различна природа. Аз редовно съм звънял след някоя причина. Това е провал. Пълна издънка. Защо го направих? Аз се бирам от кефосия. Аз даже си го слушам и е много яко, мен. Аз такова се кефа цял ден и си го въртя. Аз такъв, не бе, брато, ти не разбираш. Аз съм позор. Разбери ме. Не става. Той ти каза, парчето е хубаво. Да, парче има. Аз ти така, но това е ключово. Постъпуваме, защото пък не може само с моето. Няма да се стигне до никъде с моето, със сигурност. Аз съм крайно... Сега, като го казвам, това не значи, че той не е. Той също е много критичен, но аз съм крайно критичен. Смисъл, при мен е просто представям си нещо и започвам като игла да боцкам в тая посока, докато не стане... Ма в раната направо будеш, брато, с сол. Така съм те забелязал. Опитвам се, старая се и да не се старая, пак така правя, защото просто това ми е природата. Това ми е природата. На лошата страна на монетата, нали, то малко и във вашия отбор, може би го виждате това нещо. Лошата страна на това е, че както съм критичен към всички останали, така съм критичен и към себе си и аз съм си най-големия враг. Да. Докато Виталий има много по-готина перспектива на тези неща, много по-позитивна, което е супер. И как го кажа? Аз много баланс, повече бих искал. Това е. Искам да кажа, аз точно баланс е. Добре, я кажи сега, примерно, първата песен я пускаш. Помна.
как се видяхме след този фест напускаше, ти и по интервютата си казвам, очаквах, че това ще гръмне много, ще бъде много яко. Е, ще има хиляди, милиони, нали, милиони, милиони гледане, ще бъде някакъв мега хит и така, и така, и така. И си това виждаш, че примерно заради началото нещо е станало, такова е почваш да се забиваш това. Ти в през това време как се чувстваш? Пускате първото, ти знаеш, че е мега яко, брат. Ти е бак ти якия саунд, е бак ти яката песен, както и аз се слушам и си викам, е топа, какво му е? Как та песен ще не е хубава, човек? И ще вика, че не е една от най-хубите. За мен все още си е първата, си беше най-силната, брат. И за мен е супер. Брутална. Резултата просто ме озадачи. Да. Продължавам да мисля всеки път, като я чуя в Spotify, ми излезе случайно и съм с Сара обикновено в колата и казвам, тая песен трябваше да е мега хит. Копеле, тя е... Мати, примерно на партията, не си бил примерно да видиш. Става нещо, брат, и вече всичко е и, нали, или е супер горе, или е супер умело. Всичко и трябва да просто Мати в момент спира и трябва да пусне нещо, брат. И я пуска нея, брат. И не мога да си представиш как, всъщност, колко много енергия и колко много музика има сено в тази песен, че тя връща хората в партито. Но и при мен, в момента, в който пуснеш това парче, цялата енергия и цялото изучване на хората се помага. Да. Което на мен ми улеснява работа. Всичко се отваря. Всичко става по-лесно. Защото мога да смелиш няколко стила, накрая го пускаш това парче и все едно това е диджестива. Разделител, да. Преди... Разбрахте. Преди да се... А това нещо, като го казваш, е много яко, защото веднага се връщам на момента, когато го правих на това парче. Това парче стана между другото много бързо. Не го мислих много, стана си за няколко дена. То вече между другото всичко... Даже... Това е много маничка скоба, аз съм в банята и си казвам, моля ти си като в църква. Аз съм... Банята не е хубава. Да ти беше първо да? Хвърлям го това на Ableton-а. Ма добре, ти си в банята, излизаш от банята и отидеш на Ableton-а. Ableton-а, брат, това че е така, всеки трябва да го може. Отидах и се върнах. Как ти да... Колко много изтича. Въпрос е, такова, записвам, нали, записвам го това нещо, записвам войс от това и потегляме с Ара на почивка. И пращам войса на Вити, той е такъв, ле, има нещо в това, е такъв, ле, наистина има нещо в това, и тя е такава, и Сара е така, има нещо в това. И като се върнахме, да. Като се върнахме, първоначално, между другото, идеята за друг. С това канто и китарата, беше да бъде нещо като гръцко парче. Да, нещо такова, да. Нещо като... Кажи, бе! Е, това ще ще да бъде. Това ще ще да бъде. Дай го казва, нещо като гръцко, така да бъде. Да има замах. Да, и чуваме това нещо. Саши, дай. Дай малко. Нещо такова. Ну да, събрахме се, говорихме, почнахме да цъкаме. И винаги има един момент, когато почваме да цъкаме и нещо се случва. Па, някаква магия. И почваме да си подаваме изведнъж. И двамата сме вътре в лоло. И правим нещата, правим интрото. С синтовете, с звукала. Да. Гениално! Стоя такова и съм, какво се случва? И стоим, слушаме. И това беше много яко. Нали, такова слушахме го, спряхме го. И решихме да го чуем пак и го цъкнахме. И мина една линейка. И то беше на синтове в началото и мина една линейка, се чу. И ни бяхме, ооо, това звучи супер, яко! Кажи, бе! Да, и го направихме, и го сложихме вътре, то даже мисля, че е вокал. Това беше в тон, да. Да, то е вокал. Той звук е линейката, която ние бяхме записали. Която после бяхме хванали, да. Ари, бе! Да, го превърна, това го нямаше. Да. Просто беше заради тази линейка, че мина и двамата просто се погледахме и бяхме, ооо! А това е, заклевам се, звука, който прави тая песен. Така, да? Просто така ли? Това е. Да. Защото ти дай в интрото и така ти полага с една носталгия, едно otherworldly усещане за големина някакси, че после просто всичко се нареди. Момента, в който станеш свидетел на това, че си гений. Да, да, между другото. Това беше играта за нас. Това вече ни беше даден. Аз не мисля, че беше гениално от наша страна. Направо ни се даде. Аз. Къде е това? Повечето песни, които правим. Точно интрото. Имам чувство, че. В интрото. Не, на песента интрото. Не, на опенинга. Ей, тук точно така. И аз само искам да чуя. Да. Ей, сега ще чуя. Да, сега ще трябва. Е това? Копеле! Копеле това колко е силно наистина. Да, беше в същия тон и се побъркахме. И да, и го сложихме. И точно... Нека да ти влезе в тоналността. Това ти удара супер много това. Връщам веднага към твоето нещо. За партито, като пуснеш тази песен, че нещо се променя. И точно това, защото ние като го правихме, нещо се промени и бяхме, вау, какво се случва. И това нещо е много яко, че го казва, защото е останало в песента.
двете парчета, които правят това нещо, са Can't Feel My Face на The Weeknd, когато той промени, нали, обединявайки диското с фънка, и другото беше друг. Това са просто едното, вече насвърши времето и дойде времето на друг. И сега, понеже това е модерно, това е... Защото е българско и е български текст, да наблегна на това. Става много яко. И за това го има, но наистина като удари това точно, ето го в цялата тишина, брат, съм сигурен, че настръхва сега някой, ако си гледа и разговори си върви, брат, и ще се гледа. Моля ти се като църква. Как вече бяхме лъга. А ти верува ли за църква? Да, точно църквата, брат. Так, так, так. Колко неща можеш да си представиш в тия 15 секунди, брат? Толкова и неща могат да се случват в главата ти. И как реално, това ти го казвам в клуба, как това обръща, обръща цялото нещо. Мисля, не мога да се... Има парчета, които просто не трябва да се миксират. Просто не трябва да се... Просто това трябва да спреш. Мисля, трябва да спреш и да го пуснеш от нищото в тишина, ако трябва и в тъмнина, още по-яко. И накрая в цялата работа се оказа, че това е дошло. Линей. И на вас ви е дошло от някъде, брат, за да се случи. Фак. Ево, еми да, това е. Имаше ли парчета обаче, които си изпуснаха момента? Аз мисля, че много от тях. Не знам дали Витали ще се съгласи. Не. Точно така. Искам въпрос към него и отговор от него. Разбираш. Ние сме си го коментирали това, че понякога се случва и наистина направиш парче, да много да те кефи парчето, да го пусиш и вече тренда да е коренно различен и да си изгуби време. Има такива парчета, но те не са влезли в ума, между другото. Ние сме... Има такива, те не са си изпуснали време. Много яки махнахме, да. Много яки парчета. Имаше, да. Като цяло албума наистина много трак-листа в началото, 80% от него не е трак-листа в края. Да. Даже 90%. Така ли? Да, буквално три трака, от първите 12, които имахме, са същите, които имахме накрая. Защото тези месец по месец ни дадаха време да рекапитулираме, да променяме стратегията, да сменяме. Така че някои от тях... Да. Колко парчета са били готови, за да могат да си избирате? Това пак искам да разбера, да върна към това. Колко готови, готови стихов си имал, за да ги сложиш в книгата и колко готови песни сте имали, за да ги сложите в албум, за това да си избирате. Папката е голяма. Значи, готови имаме сигурно 25-6 нещо такова. Фак. Дема, които са почти 40 някъде. Това е страхотен урок за хората, които ни гледат и хората, които... Че не става случайно. Да, че абсолютно не става. Това е много важно. Наистина много важно това. Съм сигурен, че ни гледат момчета, които сега започват и си казват, и си чуват какво е албум или си чуват сега как да пуснат тази песен или онази песен. Но това е много хубав пример, наистина. Ако ще пускаш нещо, бъди готов с няколко. И си го избери и си търси момента, ето вика. Дори да си имаш момента, пак мога го изпуснеш, така ли искаш да кажеш? Абсолютно. В цялото нещо. Аз това, което бих казал, са две неща, ама те усетих, че искаш нещо да кажеш, така ще давай ти първо, ако искаш. Давай, тръгна вече. Значи първото, което е за мен е много ключово и винаги, когато имам възможността, го казвам. Въпросът никога не е как да стана успешен. Винаги фокуса трябва да бъде как да стана достатъчно добър в това, което правя. Винаги трябва да търсиш проблема в себе си, никога в хората. Хората са най-умния колективен разум, който можеш да срещнеш. Дори да избират нещо тъпо, има причина за това. И много хора виждам, които, нали, искат да пробиват и са такива, защо не ми така? Ми те песните са шит, бе. Те песните са шит. Няма как да стане. За да стигнем до това, сме написали 200 песни точно преди това. Ама той направи една и я пуска. Ще слуша 10 пъти, кефи го много и каза, това е брутално, сега ще стане. И то не става. Той ще вика, що не става? Защото не става, брат. Хазарта много правилно го каза на БГ Радио на наградите. Причината вие да ни въртите и, нали, чак сега да вземем награда, че трябва да бъдем искрени, песните ни са тъпи. Имахме песни в годините, които, просто бяха тъпи, да, и не ставах. Да. В годините. Да. До 3 в 1, реално, ако се заслушаш, то просто забавя. Да, те не са имали и претенции. Те справиха кефа, да. То се личеше. Наистина. Другото нещо е за въпроса, вече да отговоря съвсем конкретно. Много обичам да отговарям по този начин, защото много път сме си говорили в различни конфигурации. Ако бяхме пуснали твой този месец, щеше да направи 500 000 гледания за един месец. Нямаше да е това унищожение.
никога не трябва човек да подценява силата на времето и музиката. Музиката е, ти трябва да си като някакъв проводник и да, да хванеш, да усетиш какво в момента хората не знаят, че искат да чуят. Не какво са чули, нали? Това е големия въпрос. Така че нито твой, нито Кекса, нито Суперпав, нищо това нямаше да стане хит. Толкова ще стане Суперпав хит, колкото да си знава хит. Забавна песничка, клати ме в клуба, обаче по това време, завинаги, по сегашното време, да, окей, кога излезе следващия трак. Правилно. Така че... Да, това накарало. Смутни времена са за тая музика, трудно е, но да. Вече съвсем конкретно, регетоните като цяло, повече от тях са мислени за малко преди това, за време малко преди това. Горгона беше мислена за малко преди това, то даже това беше първият ни бит, който съм правил въобще. Знаех, че сме си близки с Пешо, и Пешо каза, чакайте третата песен. И ние сме такива, дай да видим третата песен. И той говореше за Горгон. А тя отиде по-назад. Ние такива, третата, дай им третата. И третата. Нямаш ли пари? Нямаш пари. Доста лекара. Не, да, може би повече 6. Да, той бит е на 5 години. Кажи бе, човек. Да. И ма буквално този, нищо не е пипано. Да? Нищо не е изменено от преди 5-6 години. Да, това е преди твой този бит. Да. Защото ние преди, като се запознахме, ние се събрахме просто да правим музика. Той тогава так му започваше, аз правих трап. И се събирахме двамата хора на различни неща. Ай, разкажи за това време, верно. Ами аз така си почнах, защото според мен всеки един битмейкър е така в началото. Да. Особено в нея времена, това е, говорим 2013-2014, когато беше хип-хоп и влезе трапа след това, беше на вълната. Да, да. Сега всички правят дрил. Влезна ямата, да? И сега аз ми преструва, че е нещо ново. Да. Да, но тогава беше точно вълната. В YouTube влизаш, туториал, FL Studio и ти излиза, имаше един канал Busy Work. Да, Busy Work Beats, всички ясно. На Busy Work съм се учил на FL, да. И се побърках и бях. И сега аз го правя. И сега правиш това, и сега правиш това, и сега правиш това. Hey everybody, I'm gonna make it. Никога не мога забра гласата. Със сигурно, много колеги в момента вдигат ръце също и си викат да. И правих точно това в началото трап. И преди да запознах с него, правих само трап. И като почнахме да се събираме с него, той почна да ме открехва към други неща. Айде да пробваме, айде да правим нещо. Изчупил си го. Да, искаш ли, айде да чуем нещо, регетон. И така слушаме регетон. И викаме, ще го направим, ще така. И ти повикаш да регетон. Яко аз съм, давай. Ние все още сме така. Ние като седем да правим музика сме, какво не се слуша? Ами, нека да слушаме, например, фънк. Нека да слушаме хаос, минимал, каквото и да е. Така стават нещата. Просто сядаме, слушаме нещо и сме яко. Сядаме, почваме да цъкаме и така беше и в началото. Той беше, да чуем регетон. И слушаме регетон, нека да пробваме нещо. И цъкахме и стана Горгона. Добре, да, а реално добре, Горгона, примерно сте си правили бита на Горгона. Но повечето песни са тръгвали от текста ли? Както ми казваш за при нас винаги започва от бита. Да. Музиката е винаги. Музиката винаги ни подсказва какъв има ли нещо, което тръгна от текста само. Примерно, защото тя казва за друг, имаше че ти е нещо. Казал, че си казал. Имаше нещо. Значи има няколко такива ситуации. Значи примерно да си знаел е странна ситуация, защото там беше друг бита. Там беше друг бита, написахме някакъв текст и след това зарязахме бита. И този текст отиде на друг бит. Това пак е смело. Примерно Моряк започна отново подобно. Излизах от банята и бях такъв, колко пъти да ти кажа. И бях такъв, леле, това е готино. Има нещо в това. Нямаш ли пари също беше така. Но пак текста и мелодията са вървяли заедно. Хареса ми мелодията на-на-на-на-на и оттам насетне текста. Трябва да стъпиш върху нещо. Нас музиката ни движи, разбираш ли, ако трябва да седна да напиша някакъв текст, то ще стане стихотворение. Аз просто мисълта ми върви в посока на стихотворение. Трябва да чуя музика. Но най-важното нещо според мен е музиката ти дава, как се казва, че акордите дават настроението на песента.
музиката, тя сама ти подсказва коя е темата й. Да. Тя ти казва коя е темата. Просто трябва да можеш да слушаш и да се да премахнеш от себе си. Затова, как го кажа, хора, които са напред като човешки същества, могат да напишат по-добри песни. Защото ако си премахнал всичките си претенции, заблуди, какъв искаш да бъдеш. Да. Примерно, ако аз съм във филма, че съм гангстерски рапър, да, всичко, което чуя, нали, ще го съсека със своите гангстерски филми. Да. Нали, веднага ще влязе и ще започне обяснявам, че съм... Ей, какво си, защото искам така да бъда възприят нищо, че същото време живее при майка си. Нали? Ти си папи да прави три обрат или някакъв супер тежък крап. Честно ли? Вече всичко си представя. Дали? Имаме и дрил парче. Имаме и дрил парче. Ари, бе! Точно. Ама но... дрил преди... преди... Ама преди се сети два червата. Внимавам. Не, не, не. Що бе, човек? Припава. Ще имаш някакъв много тъмен... Беше, знам, брат. Припава беше... Между другото, това наистина чак бяхме го правили тогава. Даже Сара много харесваше и ми разправя, че трябва да го пусна. Но за целта на демото бях записал един припев, който беше три бона ли? Това е само телефона ми. Да, което е истина, защото си бях купил iPhone 11 Pro Max, тогава струваше 3 бона и много ме болеше. А ти не да го кажеш такова. Рапа и ти ще го казва се по фалата, ти го кажеш, защото има болка. Винаги е болката. Добре, притеснявам се за времето. Давай, само ще ви кажа. Продължаваме нататък и за видеята, защото мисля, че вече това... Аз ви предавам да нацекаме по песните просто. Набързо. И да действаме нататък. Окей, друг. Знаеме каква е историята, стана, ти си казал, спокойно бе, човек, всичко е точно, излиза моряк. Кажи за моряк сега. Каза за моряка, пак в банята. Моряк, да, аз за друг историята, която ми е любима е, че като излезна и аз очаквах, че ще гигахит, въобще не беше гигахит и в крайна сметка аз се шитнах зверски. Защото откриваме албума... Помна ти го този период, дето... Откриваме албума, аз си мисля, да, точно. Аз си мисля, леле, какво ще стане сега? Не, тотално не хитна. Всъщност това стана от песните, които с времето хората почнаха много да слушат. Тоест тя не спря да бъде слушана. Да. Много други песни умряха веднага. Та е не спря. Има и предвид, че това е много е силно. Точно така. Така се раждат евъргрините. Точно това е. А всичко друго е... числа. Много забелязахме и ние, да. Много е силно. Тук, всичко, тук, което тръгне някакси за две години и после... В моряк много ги удари в чувствата и в взаимоотношенията мъж-жена, според мен. Аз поред, даже и по реакциите ми се вижда как наистина там жените навлезнаха. Разбираш, там смисъл, не знаеш, ЕЖК, най-силната реклама. Защото жената е казала, че тази песен е хубава, значи е хубава. Това мога ти го дам като пример с това колко пъти са идвали дани. Искат моряк да пусне. Пуснете папи. Какво да пусне на папи? Моряк. Ама това е било прием, тя на един месец, развиеш. Да. Тя и... пусни моряк. И жената идва и казва, това искам. И ти говоря, че са от 20 годишни до 40+. И няма... Просто идва и казва, моряк. Тя очевидно, за да чува моряк, трябва да видя, че има други парчета. Има ти пуска и прави така. И пуска моряк. Това е една от големите ни гордости. Честно ти кажа, че това, което каза, между 20 и 40. Това ми е най-голямата гордост наистина на това, което правим. Че на участията, че дали, навсякъде, като срещам хора, които са на моята възраст. Това, хора, е просто е най-успокояващото чувство на света. Защото не мога да си представя какво е, нали, примерно, не знам, от време на време ми попадат клипчета от участия. Най-вече на рапъри ми изкачат постоянно. И много често виждам как, примерно, нали, той пича обяснявайки неща за смърт, достоинство или не знам си какво си. И отдолу са 13-годишни клапета. Ама 13-годишни, смисъл, те току-що са спряли си играят с пистолет с съчми. Разбираш ли? И са такива скапсите, бре. Има малко конфликт на това, което те могат да приемат от това, което той им казва. Но това ти дава отговора за това на каква публика говори моята музика. И в момента, в който твоята музика говори на двойно по-малки хора от тебе, нали, имайки предвид и развитието, че е двойно по-малко. Това е притеснително. Това е момент, в който трябва да се ушешавиш и да си кажеш, чакай, защо хазарта, примерно. Да. Му се кефят хора, които са на 30 и на 40 години и обясняват, че топ даже хора на 50 години. Но те му се кефят и на 20, но малко по-осъзнати. Да. Просто посланието, ако това е. Ако кажеш да го чуеш. Да. Както ние сега скоро си говорихме с Матия, и даже на предното. На предната реакция, като си говорихме, примерно за новата песен на Скандал, примерно, знам ли.
какви, какви хора я слушат и кой я е разбрал, кой не е разбрал, но интересно е, че я разбират наистина от малки до големи, което, което според мен е... И всеки, всеки сам си хваща кукичка и чува нещо в текста, което той преживява. Да, да, да. Както приверва с 12-то парче. Истина за него, да. И ние, ние чуваме това, което искаме да чуем. И разбираш това, което искаш да разбереш. Там нататък всичко друго е... Това се създава на музиката, това е идеята. Песните, да? Трябва ти да се препознаеш в нея, за да стане специална песен за теб. Както... Даваш ключа, да. Тя, тя е твоята песен, да. Не е моята, реално. Точно да, ти я даваш, ти я пускаш и... Дори с хумористичите нямаш ли пари и така нататък. Това пак ще предизвика в някой определен човек. И да се знава реакция. Дори когато е, защото се е случвало и винаги да, може да го... Да, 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 да си знал си, брат, да си знал, да си знаеш, само че да си зна. Се е такова седно, но пробвай го да търтваш го, да си зна. Ти си знаеш, по принцип, не, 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 мама, да ти го напомня, брат. В днешно време. Да ти го напомня, да. Добре, Моряк, продължаваме нататък, според мен ви предавам да кажем, а дали да направим... Много, ми, много ни е интересно, нас при ние се опитахме да хванем цялата история от началото до края. Ти в едно интервю казва. Да, да, да говорим с това наистина. По-скоро от това ми е. Аз затова тръгнах да говоря за видеото. Ние толкова много си говорим, приема толкова малко време, така че дайте да си говорим за това. Да, да, да. Кеф, добре. Да значи... го, от начало до края да хванем едно и си го изговорим, пък после ще си говорим. Моя Виталий си ни дойде на гости, е така и той пак сам, или пък папия си ни дойде, когато сам здрав. Значи, то какво да кажа? Аз съвсем така открито си говоря за това нещо, че нали, в желанието си да спазя обещанието, трябваше компромиси да бъдат направени. Получих жестоки наръгвания в гърба от режисьори, с които съм бачкал в началото, които отказваха да снимат сюжет, но това го разбирах в последния момент, когато вече сме на снимки, които отказваха да го продължават сюжета на клипа и така нататък. Стига, така че да, имаше много трудности, но това не е оправдание. Въпросът е, че в един момент толкова много сменихме режисьорите, че тази линия, която е аз съм решил да не съм жертва на продуцентския бизнес и да правя парчета, нали, комерциални парчета и така нататък, убивам продуцента си, тръгвам на някакво journey към self-discovery, така да го кажем, да. И се случват хубави и лоши неща и после една лавина от лайна, която в крайна сметка те кара да се зачудиш, имаш ли смисъл това пътешествие, има ли смисъл да бъдеш себе си, при положение, че по всяка вероятност в нашия свят ще срещнеш само агония. И отговора ми е да. Има, защото поне е истинска агония. Нали, това искахме да бъде много по-дословно показано в тия клипа. Това... Да. И не се сърдя на никой, който не го е разбрал или който, нали, е такъв путка майна, ти обеща, ти обеща и не стана така, както обеща. Може, ако много искаш да го, да го разчетеш, ако погледнеш всичките едно след друго, ще го хванеш. Но, но е... Не, трудна, трудна линия. И, и това е. Що да е трудно? Извинявай, в моето дупа много ясно се вижда, че това е да. Ретроспекция, май, в която показваш много какъв, много откъде също се започвал проблема, за мижави интерес, за това, че едва ли не си принуден да работиш в барове, в които не желаеш, пред хора, които не желаеш, включи ли да покажеш, ей, тук трябва да пея в един стриптиз бар до едни дупета. Yeah. И, и, и като се върнеш към първото парче, много ясно става всичко. Еми, аз ти пък... си мой, само мой. Аз пък гледай как през цялото време съм си мислил нещо друго. През цялото време съм си мислил за, може би аз с моята си романтична така натура, аз през цялото време съм си мислил, че става въпрос за любов, брат. И през цялото време си мислиш, че накрая ще й предложиш и накрая се ожените, развиеш, че всичко това е, е, става въпрос за една, за една романтична връзка, нали, смисъл, оставаме, нали, музиката, нали, това, че си искал да станеш такъв. Че иска да става, нали, популярен човек, нали, че се занимава с това, че убива продуцента си и така и така. Но всъщност мислих си, че точно след първото то се пречупва и става любов повече. Не знам, може би съм, съм бил в такъв период или може би мисля малко по-женски, подиграйте ми се, смейте ми се. Ама аз просто съм може би по-романтичен и затова си мислих, че през цялото време става въпрос за, за любов и накрая ще свърши за сватба. Не знам. Ето, виж, приемам моето си мнение. Не знам, хората, приема, които, които го гледат това, пък ще искам, много искам наистина в коментарите да напишете вашата история, как сте видяли вие целият албум, или от началото до края, какво си помислил, как, какво си мислиш, че всъщност са искали те двамата да, да ви кажат. Не, не, ще ми е любопитно и ще изчита коментарите, да, с удоволствие, че така, че не пишете... Това от малкото коментари, които ще прочета. Пишете наистина долу в коментарите, за да ги видя, да ги видя и папи, какво вие сте си, какво вие сте преживяли. Аз и Виталий сам ще ги помиришем. Вие мирешете, какво си искате, да, но наистина пишете отдолу в коментарите, а ние ще ви дадем подарък.
Тодар, моли да им дадем един албум. Да им дадем един албум. Един албум да им дадем. Точно така. Папи ще избере най-хубавия коментар, примерно. Или да кажем. Не, не почва да ми се мазнят. Не, да. Ай да не. Да не, папи, примерно. Ай да кажем, примерно някой ги е гоня. Сара. Сара ще избере. Сара ще избере коментар. Тя не ми гони интерес. Тя ми гони едни мотиви. О, добре, да. Така че да, без мазнане просто пишете вашата гледна точка, вашето мнение и какво вие сте видяли от тия 12 песни и ще получите... Ма да, дадем два, бе. Чакам, ако имаш албум... Добре, ще дадем три, няма книга. Айде, хора, един албум и една книга. Айде, добре. Един взима албум, един взима книга. А, добре. Окей, ние ще го прецим, така че пишете отдолу в коментарите. Аз искам да завърта само малко нещата. Ти от какво си недоволен? От целият този проект? И от целият... Ти така го гледаш, мисля, че свърши цялото нещо. Защото влязах в една много хубава рутина и имаше периода, когато се събираме в тях. Цъкаме си. Готино е, защото се събираме цял ден. Ние се събираме винаги за по кафе. Така не е оговорката. Да, да. Първо така кафенце, за по едно, един час. После... Аз пуша цигари навън към терасата, той не пуша. И просто стоим на терасата, аз пия кафе, пуша цигарки. Говорим си, обсъждаме това на два и по-ма време сме. Айде да почваме. Почваме и по-ма време осъзнаваме, оу, това е много яко. Какво ще правим? Ще влезе в албума и някакви неща. И ви се побъркваме и да, бяхме в такава рутина, че след това отивам при Бата Пешо. Прекарваме време там. Смесваме, после цялото нещо се миксира, излиза, снима се клип, излиза. Е, това ще ме липсва. Да, от това съм недоволен, че слушаш. Цялата тръпка, нали? А ти от какво си доволен? От това, от същото, което той е недоволен, съм доволен. Вече в този момент се пресипнах нещо, но буквално съм доволен, че свършим. Аз, защото Вити е в най-хубавата част от процеса. От цялото нещо, най-сладката част беше това да се събираме с него, процес. Да правим музика. След случване. Това да се събираме при Пешо, да ги миксираме парчета, това беше удоволствие за мен. Това ми беше на мен почивката и това, което ми осмисляше цялата работа. Защото след този момент беше агония, хора. Просто търсенето на режисьори, организирането на всички клипове, изоставането, цялото това, целият график тежеше на моите плещи, а пък аз много мразя да закъснявам, много мразя и да следя графика. Така че просто се изморих от това, но това да се събираме и да правим музика е една константа, която не зависи от това дали имаме албум или не. Вие сте създали така, че това ще продължи. Много, да, и то си продължава. Важното е, че сте успели да се запазите според мен и идвате тук и двамата супер позитивни и доволни от това, което сте свършили. Аз мисля, че това е най-важното нещо, което може да кажем. И оттам нататък, вече от тук нататък, пък какво ви предстои? От тук нататък ви предстои най-хубавото нещо с мене. И то е среща с публиката, за да представите това нещо. Да им представиш книгата, да им представите всички песни, да отидете на всичките тия участия, където видях, между другото, календара, ще го пуснем и него, ето сега примерно ще излезне с всички дати от турнето. И стискам ви палци, между другото, и ви желая здраве най-вече, за да мога да го изкарате това нещо. Цялото... И търпение към самите вас, да. Защото да. Към другите... Просто отивайте и си берете, момчета, защото наистина сте заслужили всичко това, което съм сигурен, че ще дойде при вас и ще се върне, защото работата не е малко, а вие не сте се отказали, сте показали сила, желание, талант и всичките други неща, които си ги имате, за да услучите това нещо и накрая то да... Виж, първо ще го видите. Просто хора, само към вас се обръщам. Всички хора, които ще отидат на всичките тия участия, на всички тия турнета, на всички тия премиери и така нататък, просто отидете с това, което сте получили през екрана и му го дайте с очите си. Той ще го види, сигурен съм. Да, и също с отворено съзнание, да. Също е много найс, защото така ще гледаме да изненадваме хората. Единственото, което мога да кажа е да побързат с билетите, защото първите три дати вече са разпродадени. Така че да натискат в момента и това е. От там насетне ще се видим. Ще ми е голямо удоволствие. Трябва. Мене много ме пана ясно, че за София не дублирахме, защото буквално за... Ние го пуснахме петък, до неделя беше разпродаден. И нямаме, ние веднага след четвъртъка сме в Велико Търново, нямаме шанса да дублираме. Иначе с удоволствие на секунда щехме да вземем втори PM. Добре, да продължаваме към това. Да продължим. Още едно доказателство. Що толкова регетони? Нямаш как да не го задам този въпрос. Нямаш как да не го задам този въпрос. Аз нямах търпение да го зададете и да му отговориш. Веднага казвам аз, имахме един период, където обожавахме да слушаме регетон. Както казах, в началото се снали с историята, ние като се събрахме, той ме открехна малко повече на регетон.
аз много харесах, той го харесва супер много. Започнахме да слушаме регетон и имаше един период, където се събирахме и се оказа, че това много ни върви. И седахме и бяхме, о, сега на това какво ще върви? То само си тръгва. Но това, че според мен, като погледнеш 12 песни, нямаш толкова много регетони. Не знам защо мислиш, че има толкова регетон. Не знам къде ги взяте регетони. За мен е повече. Значи, ако има повече от едно, винаги е много. Видя ли отговор? Не, са погледното реално от 12 парчета. Са три. Са три, да. Три ли са? Три са. Моряк. Моряк, нямаш ли пари? Горгона. И Горгон, да, три са. Еми, три са. Ама всичко друго. Точно това, че... Просто, просто според мен папи по друг начин го разбрах. Той като каже писна ми от регетони, че сме реагирали и на други регетони. Това е отговор. Разбираш ли? Не... Е, ми то ти, да. Защото не си гледал другите реакции. Ние просто то, реагираме просто, и на други просто регетони. Просто толкова много бяха... Ето беше регетон след регетон след регетон след регетон. Така. И аз просто съм... Мати каза писни от регетони, не че просто това е... Да. Това просто е пореден регетон, на който ще реагираме, а не че това е твоя пореден регетон. Не, че това въобще не е било... Аз нямам лоши чувства към това коментар. То си съвсем адекватно. Не, просто го казвам, защото... Нали... Въпроса, както е задан въпроса, то така и отговора. Отговор е просто, че това ни движеше тогава. Да, това просто ми харесваше много. Това е яко, да. Това и нямам... Да, то нямаш някакси оправдания за това, което сърцето ти иска в този момент, но много се кефих. Аз много слушах Малума, много слушах Джей Балвин, много се кефих на Бед Бъни. Много ми харесваше техния прочит на регетона по някакъв начин. Българския регетон, 99% от него не мога да го понасим. Честно ви казвам, просто особено, нали... Добре, няма сега да разбрали защо реагирах така. Да, разбирам те перфектно. И той е, нали, как го кажа, абе не е чалга, ама ги движи като чалга. Това е оправданието зад него. Ние просто обожавахме тази музика. Да, ние просто каквото и да ми хрумне, свиря на пианото, някакъв акорд и си казвам, леле, това как ще звукне на тупца, да. Напознаваме един наш прочит на регетона. Поне това съм забелязал, че нашите регетони си имат нашето си... Мой да върви линията отдолу, нали? Бас линията, която е и ритъма на регетона, но всичко друго си искаме е корено различно. Да, искаме с смисъл да се отделим и с звучение. Аз искам малко е за това да чуя само. Моля ви, защото мен наистина... И тук също има много интересна история между да запишем. Защото това е, това е, брат. Често така, не мога да преценя кое ми е друг или това, разбираш. Наистина, това са двете песни, дето брат ми пръскат мозъка, сериозно ти казвам. Нали, като махна романтичната си страна, е, това са ми двете песни, дето са ми брат. Въпреки, че това малко ми върви като регетон. Това е мумба там. Това е мумба там. Това е мумба това. Това е 100 и колко беше? 105. Точно така. Но това стана пак от никъде. Това парче. Тук пак музиката започна. От никъде наистина. Да, бяхме се събрали един ден. На рождения ден на Сара. На рождения ден на Сара, точно така. Яко, и цъкахме. Сара нямаше тогава. И нещо се бяхме вкарали. Аз даже не знам какво сме правили. Аз спомням перфектно, че просто стояхме, цъкахме нещо, не помня какво беше, и ти намери този семпъл. Тя Сара беше се върнала и ние цъкахме и искаше, нали, Сара нещо да почне да оправя, и когато тогава стана, нали, отиде да помага, и аз останах сам с тенда. И стоях половин час, 40 минути, чух музика, ми стана скучно и влязах да търся някакви семпли и намерих този семпъл. Колко ще е яко да има един така масивен бас. И почвам да го свирям и в същия момент колко че идва, и така, какво е това? И аз стоя, ако гледам и свиря баса, и той и Сара беше така, не! Да почвам да бачка. Там става караница, защо не помагам да си правя украсата за рождения ден. И аз така, искам да отидам. Аз свиря баса. Осъзнавам, че всяка секунда се разделям с първото ми впечатление от този бит, на който аз съм убеден, че мога да разкажа някакви истини. Да. Разбираш, побърквам се. Направо се побърквам. И мина този рожден ден, повярвай ми, всеки път, в който съм ходил да пикая, примерно, си вая телефона и почвам. И си пиша някакви текстове. На сутринта пък аз станах и сложих един мумбатон отдолу и му казах, абе, какво мислиш на мумба да удари? Той се пръсна, аз започнах да пиша текст, два дена, имахме го текста, записано, аранжимента го довърши той и общо взето това беше. Но това е песента, на която
на това място дори не помня коя песен щеше да бъде, честно да ти кажа. Но тя също, тя също се появи по-късно и уби нещо, което щеше да бъде на едно място. Така? Да, обаче, как ви кажа, просто на, на този инструментал видях своя шанс да разкажа много лични неща, да си разкажа историята от тия първоначалните ми години на известност, нали, първите две години, в които общо взето само, само пиех и трещях навсякъде. И да. И се, и се... Да се похваля, че на... Ами, да, Кропере, те хората си мислят, че някак то е повече. Но да. Да, интересно, да. Интересно това парче, че имахме дилема дали да има припев. Кое да бъде припева? Защото това... Да, мислихме, сега това да го заменим ли, да има ли думи, да има ли... Аз даже мога ви кажа, там където, нали, отсвирва парчето след, нали, Дишам без теб, имахме идея за припев, която беше да си тръгне бийта и отдолу да има питай ме как съм, зле съм, на колене съм и така нататък продължаваше. И си казахме, леле, това е готино, има някакъв поп шит в него. Да. И после казахме, не, твърде поп. Да, просто оставим. Да, това е. Даже мисля, че от демото може да е това някакво. То беше баш от демото, да. Същия семпо, просто не успях го изпея по-добре. Да, тук може би също. Браво ще го оставиш, защото наистина това само. Да, точно, да. Отсвирах пък много хубаво влиза. Поне, не знам, ние по нашата реакция аз си съда, че наистина това приното от си тъхваща и си ти оставя този респект на забиите и точно там ти трябва точно това време, си остане този бит малко и да се замислиш всъщност на яките работи, които си казал, бе. Разбираш, смисъл, наистина има си едно място, в което трябва да оставиш музиката да диша, за да мога да я усвоиш. Точно, това не беше логиката в интересни истината. Много текст, много смисъл, нека да подишат хората. Постигнал си. Но и за първи път го правим това нещо. Защото винаги гледаме... Обикновено малко ги умешвате нещата и не се оставя много... В този албум имаме много парчета, които просто спомняме неща за първи път. Както и следващото, като мен, ние никога не сме правили балади. Абсолютно никога. А сега има две. Много силна балада, брат. А сега има две. Много силна балада. Аз бях винаги... Едната е по-акустична, другата е латино шит. Много як. Но на мен това ми беше, още когато се зароди идеята за албума, първоначалният трак-лист, който вървеше, имахме бързи парчета. И ние даже се говорихме с него и бях, аз като слушам един албум, винаги търся нещо по-бавно, нещо по... И поне трябва да има нещо по албума, брат. Трябва да има една балада, песен. Поне за мен, една балада трябва да има винаги в един албум. Трябва да има една албумна песен, която да е... Е, примерно сега, като отидеш на... Не че искам да разкриваме, примерно, но като отидеш сега на... Като отидете сега на турнето, примерно как ще подредиш песните? Кога ще оставиш примерно тия? Ще ги подредя по абсолютно същия начин, по който се издаде. Кажи, бе! Да, едно, две, три. Това ни е идеята. Браво. Искаме да преведем хората през този албум и между песните. Не искаме това да е участие. Не искаме и да е концерт. Браво. Това е премиера на албум. Искам накрая на всяко едно участие, аз ще си говоря с хората, ще им разказвам за всяко едно парче, какъв е бил периода в този момент, какво се е случило, защо, примерно, Моряк беше някаква форма на хит, обаче аз не се чувствах по този начин. Аз не го видях, защото то бавно набра скорост в началото. Нали, през всичките депресии, нали, които съм изминал през този период, искам да прекарам хората, които са пред нас и накрая, като си тръгнат, да се чувстват все едно... Са ходили до тебе. Да, точно. Не са слушали участие, са отишли на църква, разбираш ли. Отишли сме и сме... Някой се изповядал. Така че това ни е концепцията и ще си запазим хронологичния ред и просто искаме да го изживеем заедно по начин, по който никога не сме го изживявали. Аз ще гледам където мога да, защото на 10-ти, за съжаление, съвпадат едни дати там, но в Плевен ще дойде. Защото на следващия ден пък сме сред Макъв Плен. В Плен ще дойде, къде че ми е много интересно как се случат нещата и там ще се видим да се напием. Но пък аз ще отида. Където мога, брат. Наистина, ти да снимаш. Там взимай камерата и да снимаш. Да покажеш, но където мога, където можеш да отидеш, защото знам, че всичките дати ще бъдат различни. Навсякъде ще има различни емоции, различни неща ще ви случват направо. Честно, много ви завиждам. Това нещо, което похвърляш, е много яко, защото албума почна да го слушам от както излезе сега. Аз го слушам от 27-ми. Това беше първото копие, нали, което ми дадаха и почна да го слушам. И го слушам почти всеки ден. И това е якото, че албума
всеки ден ми носи нещо различно. Имах, винаги съм имал една любима песен в албума, вече нямам тази любима песен, защото всеки ден просто откривам, че нещо друго ми е любимо. И това, това смятам, че ще е много готино. Той експириенс, който хората ще преживеят, ще могат да ги чуят от 1 до 12, да го преживеят цялото нещо, защото за мен е трак-листът, както е подредено, ти разказа на много хубава история, много хубава емоция ти носи. Има приятен завършек. Има логичен и приятен завършек. Да. Нали? Това е... Точно като представление върви, разбираш. Преди малко си го говорихме. Последната, точно това си го, това си го говорихме, че то върви като представление. Ещи си го наредили. Акт. Точно. Различни акта да имаш, така. Цялото нещо си върви, си върви перфектно и през последната си наистина за край на представление, на, на концерт, на каквото искаш. Много хубаво. Много хубаво наистина. Като за финал... Аз нямам търпение да гледам това. Като мен, пак отварям скобата, това ми е едно от много любимите парчета. Стана пак много спонтанно цялото нещо. Това беше точно след рождението ти. Като мен, чакай, като мен, цено се обръщаш като мен, искам да ти кажа. Нали? Да. Това беше точно след рождението ти, мисля, че. Така тогава бяхме ти подарили пианото. О, точно така, да. Кажи, бе. И, да, едно голямо пиано. Толкова 88 клавиша, нещо такова. Точно така, да. И за първи път, що отивах, беше вече много студено и не излезнахме навън толкова да пуша цигари. И просто ти цъках на пианото. И той имаше идеята за, за като мен и почнахме да цъкаме и това сме го цъкали за първи път на пианото. И беше велико, защото стоим и свирим и двамата и се побъркваме и да. Трябва да пуснем малко някъде. Брат! Брат! Много силно парче. Много се радвам, че... Първо слушане е едно, после вече като го чуваш. После вече е друго и се променя, и уляга, и сляга, и пак чуваш нови неща. И тоя албум наистина ще си... Тоя албум си е такъв, брат. Наистина това, където кажеш, ти съм сигурен, че и хората ще си го видят. И аз нямам търпение така да си го изслушам отдолу, брат. Искам да тръгна на някъде така с колата, просто и си го пусна отдолу, върто. Да, има разлика да го слушаш. Искам да дадам на участие да го гледам цялото. Въобще, наистина... Аз нямам думи да ви опиша наистина колко ви се възхищавам за това, което сте направили. Сериозно ви казвам. Мисъл, такъв съм сега, обичам да благодаря и да се радвам на когато... Не само, че сте ми познати, не сте ми приятели, просто на хора, които се възхищавам, просто искам да им кажа браво. Ево, наистина, че сте го направили и че сте го стискали. И на всичкото отгоре сте забавляли през цялото време, аз го виждам това, брат, и накрая от това излиза, брат, и сега ви предстои наистина най-хубавото, сериозно, най-хубавото. Аз просто искам сам там, нали? Искаме така да си побера, бе, човек, искам надолу да си пикаме така и да гледам как е така, и всички са, и хората са е така, и кога те ще бъдат и така, ще бъдат и така, ще бъдат и така, и още всичко има в този албум, наистина. Емоционална пъстрота. Да, аз съм си такъв емоционален. Обичам. Към теб. Браво. Секс хаус. Да. Не го разбрах, човек. Моля ти се, помогни ми. Аз не мога вярвам. Не, помогни ми да го разберам. Fucking shit. Ние прескочихме Мистер Перфект. Това е моето да, беше. Да, стой. Чакай, ма ние прескочихме много по принцип. Казахме ли всички? До тук. Ние почти всички сме ги зачекнали без Мистер Перфектен. С оригинално заглавие Нинджа. Бега! Мистер Перфектен. Точно. Нема заглавието му до последно. И аз чуих, това Мистер Перфектен малко тъпо заглавие. Аз много се пътувах. Искам да бъде Нинджа. Точно, да. Казваше се Нинджа заради тия китайските цигулки, които бяхме сложили. И по някакъв начин ние винаги кръщаваме парчетата по нещо, първа което ще ни... Първа асоциация, нещо, което ще ни напомни после, за да не ги забравим, защото са стотици проекти. И си викаме, айде, Нинджа го кръщаваме, това, ба. Това парче го правихме с идеята да направим чалга песен, която да продадем на някой. Оттам тръгна. И, трябва да го пусна, брат. Да, трябва да го пусна някой. И чуваме, И бяхме, това ще стане кючек за някой.
Да, се простихме с идеята, че ще успеем да правим цяла песен за някой, честно ти кажа, защото просто не... не става работа. Нямаме желание, разбираш, и просто имаме желание, ама нямахме какво беше. Искаха, но не има желание. Това беше точно преди лятото, аз съм от Варна и се прибирам във Варна лятото винаги. И беше точно преди да замина, седнахме и цъкнахме това парче, чалга парче, каквото иде. И бяхме, много яко. И една нощ беше някакво. Да. Аз съм си във Варна, излязъл съм навън с приятели, пил съм. Тук само отварям тази скоба. Тръгнахме като чалга. В един момент си казахме, не, това е денс хол. Сложихме денс хол бейт и си казахме, пак няма продаваме чалга. Мамка му, вижда как парите излизат през прозореца. Но не можеш, сега като иска, парчето искаше да бъде денс хол. Да, и да се прибрах във Варна, ние си пишем, нали, това на това. И една вечер, една нощ, защото беше към 4 часа някакво. Mm. И прибирам се точно вкъщи, седна съм на тераската, аз съм пил някакви водки и стоя. И по време месенджера ми, и гледам телефона, котсто. И цъхам, и войс. Така, брат, това е скандално. И ми пуска нинджата с Канто. И аз те слушам. И аз, защото вече, нали, гласа ми е така, спиме се и слушам, това е за какво се случва? Почваме да си пишем и той беше такъв, ти не спиш ли, какво става? И аз, брат! Да му изчакай да лягам. И да, и двамата се побъркахме по това парче. Завършихме го от този момент на тераста, когато бях, до сега и ще подължа да така, това ми е едно от любимите парчета. От албума. Това го чаках да излезе, откакто сме пуснали първото парче. Yes. Кажи, бе. Да. Yes, това си е и мало мястото, така ли? Не, ще да бъде 7. 7. Да. И аз знах, че ще е 7. Да. Аз чаках, защото Пепи каза, чуй поп чалгата, която не е чалга. Кажи, бе. Каза, чуй поп чалгата, която не е чалга. Явно някой от вас му е казал, че е поп чалга, която не е чалга. Трябва да го пусна, съжалявам. Трябва да пусна малко. Много обичам това парче. Какъвто заслужаваш и от снимките личи, ще се забавляваш. Той е мистер перфектен, мистер ефектен. В същия момент ще много получи цялото нещо. Наистина е много. Да, така. Да, ние почнахме от кючек, свършихме наистина в нещо, което референцията ни беше Инда Клъб или Тогучи Форема, ако се спомняте. Да. Което всъщност мисля, че май беше точно 50 Cent парче. То беше, на Мазонаки с опита да направи 50 Cent. Да, да. Което но звучеше много всяк... като 50 Cent. И той като рапър се беше облякал в това. Как ти иде? Продължаваме напред. Да. Чакай, исках и за Самарата, и за... Да, аз за това ще върна. Не, служите сега, за прискочили сме. Самарата сме изпуснали. И да си знае, говорихме малко. Говорихме. Не говорихме за клипа, хубаво, добър, няма нужда, но да, Самарата, брат, дай за Самарата, брат. Аз тръгнах много пишу. Не, наистина, като видях Азис и нещо в мен се преобърна. И после като чух, че сте фанали Банграта, пениза на Банграта, сикам, то няма кой друго изпева се на Азис или Софи Маринова, просто защото техните гласове са такива, ти няма какво да извадиш. Точно това е. А това е цяло да го подкрепи. Да. Музиката е... Аз съм бутал много малко по аранжимента. Заедно сме го подредили, така да се каже, но това го бях направил един ден. Аз ходих на йога за много кратък период от време, там докато свалях Сара. И тогава нещо си бях пуснал Панджаби MC парчето. Нали? А Натали на газа да налетя. Да. И много си бях изкъртив. Си казах, копале, стига бе. Защо никой не е правил никакво индийско хип-хоп парче в последните 15 години, 20, аз не знам. Защото трябва да направиш ти. О, не, има. Така ли? Да, има. И нашата ряда ти кажа, че индийския рап е брутален. Не, говорим за BG най-вероятно. Да, в BG. А, в BG, добре. Сега казвам за това цяло тия. Копале, ако не го направя, аз няма как. Фанах се и буквално сигурно за 2 часа имах целият аранжимент, просто не беше подреден. Имаше и канта, всякакви такива неща. Така че парчето много бързо се създаде. Аз това чакай, брат. Въпросът е, че Азис тогава, ние не го бяхме вкарали в уравнението въобще. Да. Аз си мислих, това ще е сингъл и така. Да, разкажи тази история, Вера, ти ми я казвам. Да, точно карахме, ходихме с Азис тогава пък да обядваме някъде. И му казвам, искаш да чуеш моето ново демо.
А той ми е, мисля, той на него вкуса му, той никога не я си пусне чага. Ама никога. Кажи. Никога, брата. Той не веднъж го казва, че не слуша рок, че слуша фънк. Всичко, всичко друго. Мадона му е най-големият идол. Той ми е мега фен на всяко едно демо. Каза, леле, това е гениално, леле, това е... Знаеш, парче, дет не стават хитове, той е такъв, не, те са тъпи, те не разбират. Но както не. И това му го пуснах и той почна да крещи. Каза, ааа, копеле мръсно! Копеле мръсно! Такъв, нали, той така говори. Аз викам, какво е? Той вика, мразя те! Това е най-големия хит! Това е най-яката песен, която съм чувал! Аз му казах, искаш ли да... Не му предложих. Аз тогава бях с ясна идея, че искам да си сингъл. И той каза, дай ми да участвам! И аз такъв, абе, това го мисля за сингъл. Той, добре, дай ми в клипа да участвам! И в крайна сметка мина време и като го чухме отново и си казахме, бе, копале, липса му Азис, разбираш ли? Липса му, смисъл, моят вокал беше много нисък, трябва му експлозия. Mm-hmm. И го вкарахме, той си скефи, вкара се веднага. Добре, а кой е било преди това? Било просто припева, ти си го... Ти да? Да. Ето някакси... Айде, чуй, бе сега. Той, да, да, той се върви. Да. Да. А, да, верно го има здълни. Просто звучи равно, той е като... Точно. Ма как удари, брат, как влиза, ние още когато му реагира, бе, беше такова, какво? Е, как влиза, бе, брат, ти тум! И нали, смисъл, вече цялото нещо с клипа вече и с готината игра на Сара, всичките, нали, неща, които сте вързали с индийските неща, брат, това беше супер забавно. Ние се пръснахме тук, аз и гледам даже реакцията на пак се връзва с пак я гледам тази реакция, брат, и си викам, ние слушаме песента. С песните, по средата това нещо много се връзва. Да. Ние даже нямаме така реакция, аз ги прегледах между другото. Ние нямаме така реакция, в която спускаме песента, правим и цялата реакция, гласуваме така нататък, пускаме я пак и пак започваме да правим някакви съвсем различни неща, брат. И накрая цялата реакция свършва с продължаването на партито на това. Смисъл, ние просто гасиме камерите и продължаваме тази песен, че съм слушал. Аз принципно с една годината ни започна с тази песен, брат. Той беше някакво... Ото върнеш на човек. Абе, мисля, че съм... 29-ти... Точно, 29-ти декември да? Послата тази песен. Да. Ние я слушахме януари месец след това. 2 декември... Леле, аз го бех забравил. Аз мисля, че... Да, си представя. Годината започна с тази песен. Най-интересното беше. Тот, аз седа тук и вече те ми идват ни идеи, ни кайси, ни чудеси. Да. Тук това трябва да го направим. Да. Веляга, човек, аз заставам, фащам лупа. Към добре, това е яко. Пускам сега кайсиите. Пускам кайсиите. Към добре, тая като свърши да пее, ще почне тоя. Да. Щом свърши тоя да пее, влиза Азис. Да. Той седи и ме гледа и... Кво? Ама такъв? Кво? Да. Към не, сега ще го чуеш. Всичко наредено вече. И накрая вика, пускам Джей-Зи. Кво? Даже не ми го и каза. Ти просто го не, аз ти го казах, защото... Ти какво си ми говорил при това, но съм те слушал. Просто го направи. Правя микса, връщаме се, свършва парчето, пускаме го наново и наново почваме реакция. Трети път. Да. И вече по средата на парчето викам, ние кога ще спреме да реагираме. Да. Реакция беше. Вече е неудобно, нали, такова. На фърст реакция, да. И другото яко е, че микса, който направи, нали, защото ти пускаш, какво пускаш кайсиите. Кайсиите, нали, на билдъпа. Не, пускам Самара. На Кайси и Джесси. Пускам Самара, бита. Не, на Кайси, точно на набирането. Пускаш, влиза Азис. Да. И оттам продължава първия или втория куплет, не знам точно какво правиш. И оттам пускаш вече панджамито. И това го прави на партите, разбираш. Nice, представи си това, какво ни е донесло. Донесло ме на диджея, на хайпа, за да мога това да си го преместеш тук, да си го вземеш. Си го направиш тук, се изкепши и отиш там да го правиш. Браво! Нека знам бекстарите, е по-интересно. Кое е предително, бе? Преси е панджагма. А тук вече ли си да си говорим за как? И то повечето неща, които бяха от втория път, които си говорихме, но тотално не свързани с парчето, всъщност останах. Найс. Това е най-якото. И това е първата така реакция, дето не спира. Свърти да е. Хората им е писнало да слушат нещата, да са ги чували. Mm-hmm. И тия удобните изказвания и удобните реакции. О, страхотно, еди, какво си? Mm-hmm. Не, спонтанността е новото нещо, аз съм абсолютно убеден в това. Ако някога е минавало това да си перфектен, от тук на свет не няма да минава. Нещата много се рестартираха с това COVID. Така е, така е. Говорихме си за перфектен, говорихме си за Самара, да
какво е. Биг вайб с това изказване. Не си, защо не. Не знам. Истината е, човек, че никога не иска да слуша разказани вицове. Между другото се очаква. И едно от нещата при нас е, че да, ако има някой разсърден и обиден, сори, аз си дал. Али това съм чул от първия път. Факт е, че и ние нямаме то лукс да слушаме парчето и да го анализираме по 50 пъти. Ние го чуваме и ако не ме хване сега, може да е било, защото не съм се наспал. Може да е било, защото съм уморен. Може да е било, защото е примерно петата ни реакция днес, като трябва. Защото съм болен, примерно. Защото е болен. Те са хиляди неща, които могат да повлияят на това как ще чуеш едно парче. Но важното е после ти носи това парче и как реално, защото ние за това го правим, всички тия реакции ги правим, за да можем да си намерим песни, да могат хората да реагират на тия песни, както ние сме реагирали, те пишат харесва ли им, не им харесва. И след това вече отидем в клуба и когато им я поднесем тази песен, да видим те как ще реагират. Защото ако хората са харесали тази песен, тя просто влиза в партито. Това не е целта за с тия всички тия реакции. Нито искаме да анализираме толкова много, нито искаме да биеме лайкове, това не е толкова важно. На нас ние сме в интернет, просто за да си търсиме нова музика за партито ни, а вие ни дадохте 13 парчета, от които просто да си избираме. И като ги пробваш в различните вечери, аз това казвам, че ще стане много яко и на турнето. Много интересно, че ние, между другото, нито едно парче мисля, че не сме го мислили. За партия. Със сигурност. Да, тотално. Какво да го мислите за партия? Това си нашите работи. Не сме знали за какво ги мислят. Но това е яко, че може дори в... да си влезе така в партия. Но друг сама на партия. Пак, защото заговорихме за Дрейк. Последните два албума на Дрейк. Той каза, никога не съм се старал да влизам в клубовете. Искам да вляза в къщите и в колите. В колите. Дето съм най-близо до вас. Точно. И това е така. Точно е, аз винаги съм казал това мен. Спомням си как някога, като съм башкал с някакви различни хора и много пъти чувах, това как ще звучи в клуб. Аз такъв, се тая. Никой не го е бебрат, в смисъл аз, ти в клуб най-големите бенгари са някакви неща, деца преди компресорите са измислени. Да. Няма никакво значение. Хората искат песента, която слушат вкъщи да чуят в клуб. Да, точно така. Препознава се тая, че си го мислил за клуб. Точно така. Затова... За кажи ми, ако слушаш нещо от телефона си, няма ли да го чуеш и в клуб? Смисъл. Така. Единствената клубна музика, и това завършвам тази тема, единствената клубна музика, това е само единствено електронната музика. Точно така. Да. Тя е измислена и е направена само за това. За клубове, за фестивали, за огромни... Всичко друго е направено за слушане. Абсолютно. И това са две различни неща. Абсолютно така. Но това показва, точно това показва, брат, като пуснаме, нали, за пореден път се връщам на друг. Точно това показва, разбираш, като го пуснеш. В точния момент, край, брат. Нищо, че не сте го мислили за клуб. Не сте го мислили. И това да не го мислиш и да влезеш е много по-добре, отколкото да го мислиш и да не влезеш никъде. Какво дава на клуба, какво ни дава на нас и на хората там, наистина, ево. Така, предлагам ви да продължиме с, казахме за всичките, стигнаме до моите дупи, стигнахме. Като да махнем това, че има два клипа, да го махнем твоите нали, притеснения и неща. Кажете ти нещо малко за моите дупе. Как така? Шамара? Откъде па Шамара? Що па Шамара? И що? То ремейк ли се казва? Как се казва? Ремейк, примерно на... Аз не знам даже как се казва. Аз не знам как се казва. Може от нас не знае. Да. По-скоро не е ремейк, по-скоро е ремейк. Не, ремейк, да, точно. То даже не знам. Да, ремейк е, защото... Взехме идеята, точно така, взехме музикалната линия, идеята, така да се каже, и преаранжирахме тотално. Да. Всичко почна супер спонтанно, защото Санто беше пускал в Карусел. И там Стани, един пичага, беше обадил моето дупе. И Санто за първ път го беше чул там. Кажа. Аз също не бях чул тая песен. Аз съм израснал с тая песен. И тя изобщо не е щяло да бъде в албума, нали? Просто е там във времето си е дошъл, някой е пуснал от някъде. Никой не е имал идеята това да бъде където иде. И Санто ми е пуска тая песен. Аз такъв, копале, това е гениално, това е бати парчето. И ние си казваме, що не пробваме да вземем, ние екстрактнахме припева всъщност. С някакъв soundextractor.com. Да. И реално вокалите са екстрактни. Те са някакви... Не стават за нищо тия вокали, ама просто си ги взехме така. И си го направихме. И после с Сара пък написахме някакви текстове, влязохме вътре и си се кефихме и си го пускаме по партията. Наши си, в смисъл вкъщи.
В един момент обаче си казахме, къпале, това трябва да бъде в албума, някакси просто е забавно парче. Клатини. Що да, кефини, защо не, разбираш ли? Но тогава се сетихме, че липса една подправка в супата, както каза Мондио. Но да, липса една подправка и тя е самия Шамара, най-малкото одобрението му ни трябва. Намерих му номера, лафих си с него, супер пичагата. Мега готиния пишеш, такъв, да, аз те знам, аз много се кефа, брато, ти си много готин, много ги мислиш нещата, айде правим го. И общо заето това е. Оттам насетне той трябваше да се запише върс, аз пък не му го одобрих, така да се каже, нали, толкова Кай много. Да питам, да, аз му написах на него върса, в крайна сметка, този, който го изпълнява там. Той си скефи супер новото, беше такъв пич, аз нямам никакво его, въобще не ми пука. Да, точно, ело, като си го написал, шамар. Много по-добър е твоя текст от моя, ще ти го запиша с голямо удоволствие. Много беше лек, много беше лек и е супер готин пич. Много и парчето, между другото, заради фал старта с премиерата, въобще не удари толкова колкото трябваше от към гледания. Това е обаче песента, която където да отидем, като я пуснем, просто всички жени се унищожават. Много, да. я се просто много... се унищожават и ма, даже ако не я пуснем, не я искат, разбираш? За много парчета няма се сетят да ги поискат. Това го искат. Така е. Ние се махнат програмата, така на трак-лист и я няма. Yeah. И сме такива, окей, излизаме. На първото парче някой крещи моето дупе! И ние са такива пак. Това е на първото парче. Просто искам. Толкова не го очаквам, това, че не мога да го пиша. Аз бях такъв, добре, пускаме го тук, защото Сара много го иска това парче. Да. И всъщност още едно доказателство. Жената никога няма да. Още едно доказателство, че сигурните гледания нямат нищо общо с наистина с живото и реалността на живо, нали? А това гледахте го, как го направи то? Нищо. Направо за спане. Ево, бати. Много добре, човек. Много хубаво преведено, нали? Много хубаво. Така че да, ей. Това аз да се върна за Секс Хаус. Давай се. Аз си държа в Секс Хаус. Е, почти сме там. Малко търпение сме там. През едно парче. А, така. Следващото е... Давай да видим за бонус парчето. Да говорим за това. Хора, за тази половинка. Нямаме кой знае каква история с това парче. Нямаме, да, просто събрахме. Точно, просто се събрахме на кафе. Ма защо трябва да влезе в албума? Това е най-важното. Не знам, защото се бяхме напили, бяхме в Гърция с Сара и с компания и тя нещо го беше. Виж, аз много парчета, виждате, че аз имам история с Сара около тях, защото ако зависи от мене, аз ще съм унищожил 90% от творчеството си и ще съм казал, не, това не е достойно. Браво, Сара. Добра работа си свършил за целия го право. Време се изкепва на нещо и казва, не, това е жестоко, това трябва да го пуснеш, това не знам с какво си. И в един момент, нали, с Вити си бяхме казали, абе, баш, като за лума, не. Добре, ми тогава какво да направим, сега да не го пускаме ли? Абе, дай ще го пуснем. Хубаво, какво бонус парче? Айде бонус парче. Да, и се хванахме. Да го оставим, па да си минем, да му мине време. За няколко дена го завършихме парчето, за един ден директно заминах за морето. Имах участие в София, заминах за морето, за да снимам клипа и се върнах за друго участие в София. Буквално за 8 часа примотидохме и го праснахме. Иван Дасков го засне, супер готин пичага, мой приятел. Браво на него за клипа. Много яко клипа, браво, браво, браво за клипа, брат. Наистина. С low effort се получи high result. Е, motherfucker. И парчето е просто едно от ония парчета, mm-hmm. деца vibe. Аз така обичам да ви казвам. Не е песента, вече остане за всички времена или нещо, vibe. Което просто е vibe. Не е ясно. Не е ясно. Не е човек ясно. Никога не знае да. Не е ясно. Пак. Не се знае, не се знае. Преди малко точно това си говорихме, че. Какво си направил? Не е ясно хората в това посока ще тръгне. Така е наистина. Никога не знаеш. Аз много обичам да разказвам историята за Халелуя. На Ленард Коен. Когато той е пуснал, той е имал хитове преди това. И в един момент е влязъл в жестоко плато. Ти шот си на репетиция, затова гледам да не те напием. Но. Аз се напия. Добре. Гей колко има запълнене. Здраве, мистер Ским. Доли. Здраве нам. Здраве. Здраве, че вас. Че сте готови, момчета. Та Ленард Коен прави Халелуя. Той е едно от всичките парчета от най-непродавания му албум. Всички са такива, Ленард Коен изчезна, умря, нищо не става вече и така нататък. 3 години по-късно, да, той живее в жестока депресия и самоомраза, че кариерата му е срината, разбираш. 3 години по-късно Брус Спрингстин е чул
неговия албум и казвам, това пет парче е гениално. Това е гениална песен. И на свой концерт изпълнява Халелуя. Цялата зала за пръв път чува тая песен и са такива, какво е това? Fuck. Това е гениална песен. Това е Ева Брус Спрингстин за тази песен. Нали, ние чакаме цял живот. Той казва, това е на Ленард Коен. И така от концерт на концерт, всъщност Брус Спрингстин прави парчето на Ленард Коен. Браво, бе. Така, че хората да го чуят. Защото те тогава не са имали уши. Да. Те си казали, предния албум не беше силен, сега и той няма да е силен. Нали се сеща как? Да. Вече като хората ходят по инерцията някакси. Да, не вярват. Като е ниска инерцията и хората някакси не очакват да е хит. Нали? Да мога да излезеш, да изпълнеш. Да, ама като им дадеш в точното. Но в концерт с 200 000 души, изведнъж хората разбират силата на тая песен. Да. И всъщност това става най-запомнената и велика песен на Брус, на Ленард Коен. Изпълнена на Брус Спрингстин. Да, точно. Абсолютно, виж как времето... Имаме още едно доказателство, така някак не го спомена сега. Васко Жабата, брат. Кае ми. Да, така, да. Кае ми. Именно. Колко години не знам и изведнъж, брат, бак ти хит. Тиктока промени много... Да. Мани с тикток... Не го махам, брат, защото тиктока е нещо... Да, окей, да, наистина. Защото тиктока го показва в... През някаква друга свина, както примерно Топиш го е показал на концерта на точното място, явно е било мястото тиктока, за да се покаже това нещо, за да гръмне така. А ти сега даваш пример за Васко Жабата. Аз в момента мога да... Ако отвориш топ 50 на The Voice, първите 40 парчета са ремейк. Да, на някой друг парчета. Да, брат. Което аз не го разбирам. Това е свързано с много неща. Това, че хората не снят никога. Даже ония ден слушаме някакво парче и аз вада телефона и пускам друго парче, което е на Notorious B.I.G. Да. С абсолютно същия семпл и със същата линия. Е, да, бъдам. Биги. Така че, братле... Да, абсолютно. Да, както е и това хаос парчето на Мистер Хайп, как беше, където е взел. Ти представяш си да е взел от ремикса на Пъв Деди, от ремикс на песен на I Need a Girl, взима само кантото и го вкарва в хаос, брат, и то става брутален хит. Аз не мога да вярвам. А Уитни Хюстън, брат. А тя самата песен Уитни не беше Хюстън, толкова... Половината и парчета в момента се ползват от хаос певици, от певици, които изпълняват хаос парчета, много тъпо го казах. И те стават двойно по-големи хитове, отколкото е било оригиналното и парче някъде намират. Така, краткотрайни. То това е разликата. Той е модата просто, да. Което не сега, че музиката вече е съдържание, това е. На Никон Чае беше 2 години подред най-продавано парче в Beatport. Говориме за Чай Шукария. Да, точно. Да, брат. Мисля, не знае, наистина не знаеш откъде какво може да се чуе и как може да се пресъздаде. Затова ти казвам, не се знае дали момента на това парче, да. Абсолютно е така. Като се завъртат циклите отново. Важни са намеренията. Човек трябва да прави музика с отворено сърце и с желанието да направи това, което той иска да чуе. И това, което той иска да направи. Оттам насетне вече пътя на всяка песен е мистериозен и никой не го знае. Добре, секс каус. Просто добро дете, добро дете, просто. Така, понеже реагирахме на тия двете парчета в един ден. Да. Просто едно след друго трябваше да ги пуснем, понеже имахме някакви там забавения и така нататък. Пускаме добро дете и сме такива. Уо, фак, брат, това как си лепва, това бите колко е. Всичко беше как много е, това как върви, леле, това колко мед. И изведнъж... Ето така ще ви кажа, е, мед, всичко се чува, всичко е страхотно, и изведнъж пускаме секс хаус, брат. И сме такива двамата объркани. Ако не бяха в един ден, съм сигурен, че ще я да го чуя по друг начин. Но просто бяха в един ден. Което пак не е гаранция, че ще ти харесам, защото мисля, че Sex House е едно от малкото парчета, за които аз съм съгласен с интереса на хората. В смисъл... аз съм съгласен. Ти кажа, аз лично... Нали, и двамата имаме... Много му се кефим по една... Че си пусне еспресо. И двамата с Вити много му се кефим на това парче по един начин, който е... Първо, това е песен, която аз съм правил преди 5 години или 4 години, аз съм. Да, каже, да. Това е от зората на моето продюсване, когато... началото му. Точно, когато просто редях някакви бейслайнови, някакви неща. Това обяснява много неща. Да, верно. И тогава много му се кефих. И оттам насетне, много от нашите приятели са диджеи.
И те, и то на електроника, и те от всичките ми песни, единствената на която се кефят е Sex Chaos. Което е изумително. И аз... Не, има логика, брат. Има логика, защото си е... Бите, братан, да. Те търсят това. Те търсят битака. Търсят битака, харесва им дропа. Това е. Потънал глас. Има минимал чин. Да, да, да. Разбрах. Пум-пум, пум-пум-пум. И да дропне. И в крайна сметка аз много дълго време бях такъв, не, това парче е абсурд да влезе в обола. Не, как съкъм, вкарай го. Не, абсурд, да, Даша. Не, вкарай го. Тя и Сара, не, утре си, вкарай го. И те в един момент всички ми казват, вкарай го. Аз съм към, бичове, не е песен. Не, вкарай го. Mm-hmm. Вкарахме го. Като за нещо различно да. В албума си е топ. То стана неразбрано, хора. Що е експериментално парче? Това е хаос песен. Не очаквайте песен на Папи Ханс. Очаквайте DJ Папи Хаус. Папи Хаус. Папи Хаус. Папи Хаус. Ако се каже Папи Хаус. Това е мое хаус парче, което нали, може да се разглежда като нещо, което аз съм продуцирал. Да. Разбирате ли? Да, да. Песен. Така, но, така, време, да. Ти много харесваш, по принцип, ти харесваш да правиш хаус. Аз много обичам хаус. И хаус музика обичам. И съм правил много хаус парчета, които никога няма видят бял свят. Това си как мая да види. Ми, защото... Е това. Просто за мен, знаеш къде ме изгои ме това? Понеже ние с Тото си направихме едно такова подобно парче. Мамбата. Където има говорене пак. Но говоренето е в ритъм. А ти като взе да говориш тук и казваш някакви неща, които те са готини, но все едно не ти пука, че бийте върху. Да, точно. Така и казваш. То малко като хайп. И там малко ме изгуби. Той е точно но като... то не е хайп. То е хаос. Това е хаос, брат. Той ще не да ти я парче да е до тупц, тупц и до... I remember хаос, man. Еди, какво си? Окей, да. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Но той е такова говорене, което вървеше по някаква линия. Не издължително, не издължително. Просто си мажат, просто си перка някакви неща. Знаеш си, обаче бит си вървеше... Дроп имаш. Имаш дроп, да. Той е някакъв билдъп с говорене. Това не беше лойкото. Това ни беше лойка. Да, сега вече се обяснявам всичко. Да. Аз го разбирам и сега, но нека си ми дропна много. Да. Цялото нещо е, че може би първоначалните нали, очаквания, че е песен. Да, нали, че ще има съдържание вътре с история и с всичко. Може би. Това е трак. Това е хаос трак и не трябва да се казах, това са две различни неща. Хаос музиката и другата музика. Сега едното е клуб, но другото е... Да, плъгнахме го, нали, като от част от албума. Да. Но това е единственото парче, което не е песен, а е трак. И много малко хора обаче го фащат то. Трябва много да ми се кефиш или много да си експериментаторски настроен, за да го разбереш. Аз се кефа и може би не го представих. Аз се кефа и съм експериментаторски настроен, но... Ама ти ми се кефиш на нещото, което е от първо до десето и половина. Не! Това аз се кефа на тебе като изпълнител от самото начало като си. А и след като диджей и продюсър? Ето тук е момента. Така че това е съвсем друго нещо. Съвсем друго бира. Ну, значи ево и за това. А добавям само и за клипа. Това ме е един от любимите клипове между. Да, има клипа е много як. Има много мески. Клипа е много як. Димитрис Георгиев е тук, таки, когато сменихме на него, той е на предпоследния и последния, просто мисля, че е най-добрият режисьор от тези, които сме бачкали в тази поредица. Много заспахме си като ръка и ръкавица. Браво. Като заговорихме за последния. Да. Айде сега за финала, над финалето. Еми, вижте, тя беше най-неочакваната. Ние сме сменили 12-то парче повече, отколкото... Да. Жените бих казал нещо. Колко смени? Колко рукави? 4? Поне 4. Поне. Сигурно са 6. Да. Толкова пъти сме сменяли 12-та песен, че не можете да си представите. Кажи, имаме 5 песни, дето никой няма вият бял свят, които бяха като за 12-та песен. Кажете какви бяха вариантите. Как да завършиш? Едната беше една малко по-рапърска, която ти казва курс за твоето мнение, си прави каквото си искам. Имахме една друга, която беше супер хаусърска, но 90-тарска. Да. Която беше супер за любовта и да сме едно всички и така нататък. Хипарска. Не точно. Пак тъжна любов. Но в този дух някакси. Да. Преди това пък сме имали какво ли не един регетон, дето беше супер слънчев, но това беше още време. Пак беше гитарен, между другото. Пак беше гитарен. И в крайна сметка, какво стана? До последно мислихме, коя песен беше? На-на-на ли беше последно? После се появи пък едно 80-тарско парче. После пък едно 80-тарско парче, което е забавно. Което аз ще го пусна, защото е много яко.
Но аз даже крайна сметка, но той беше шегаджийско. Да, да, той беше много файн, но той е шегаджийско, той е забавно. И някакси в не мене... Не финала да е... Аз имах нуждата. Имах нуждата мен да завършим сериозно, да завършим с... По-скоро с сълза, защото за мене, как го кажа, както се казва, нали, нищо истинско не е красиво и нищо красиво не е истинско. И когато говорим за преследване на истината, което е концепцията в основата си, трябва да стигнеш до някаква тъга. Нали, трябва да стигнеш до някакъв мрак, защото... До тежка винаги, емоция. Точно. Винаги, когато дълбаеш, когато искаш, наистина знаеш истината за живота. Какво ще стане, ако ти не си позорчия си себе си? Винаги ще стигнеш до нещо, което е истина, която не случайно ти не си движил в тая посока до сега. Всички механизми са те пазили от това да си себе си. Неща, в крайна сметка... Казваш накрая, наистина, ако не знам какво друго парче ще се избере, а как ще се вържи това, което казваш накрая, което е много силно. Не знам. Не знам. По-скоро нямаше да има завършен. Нямаше. Може би нямаше. Но това, би, това си е наистина перфектния, перфектния капак. Просто на... Хубаво е, че има отворен край клипа, но ако и парчето беше такова, което не завършва, говорим, ако беше на друго парче, тогава вече много щеше да объркаш хората и може би тогава вече щеше наистина дабл демидж да си направиш. И според мен. И според мен щях по-скоро да ги объркам с забавните тракове. Ама и другото, което е, че ние по принцип много обичаме меланхолия. То е някакво... Ние винаги бягаме... Тото я направим от име към депресия. Да, да, ние винаги двамата ще стигаме. Ай, сега ще направим на голям парти бенгър. И се депресираме. Малко по-късно свири на китари. Точно. И да, това по някакъв начин най-добре да завърши за албума, защото е наше нещо. Ние обичаме меланхолия. А, и между другото, парчето има много голяма история. Така е, да. Момиче беше трак, който беше парти регетон. Регетон. Точно така. Кажи, бе. Скандален регетон беше. Две години, даже ще ви пуснем... Ще ви пуснем оригинала, бе. Ари, бе. Беше... Чакай, аз трябва да го имам. Да, чакай. Ари, бе. Имам го на телефона. Да, аз трябва да го имам. Добре, ти го имаш. Обожавах това парче. Това е... Бе, ти може едно тикче ми беше нямаш там. То си беше... Бяхме го правили буквално в зората на... регетоните, там около твой, общо някъде тогава, малко след твой го бяхме направили това. Щеше да стане брутален хит тогава. Много задържахме. И толкова време го държахме, че в един момент беше там много дейтето. Е, чакай, добър, но сега бяха не стане. През телефона направо? Да, бе, то имаш брошка. Брошката ти е тук, просто си пусни там. Трябва да излезне добре. Това ли? Опале, прати ми го и това. Не, не, така, да го пуснем пъти. Айде се, чакай се. Как да ти го... А, бега, airdrop бе. Airdrop. Това бе, много любим трак между друг. Airdrop, може само да го пусна за малко. Да, много го обичам това парче. Чакайте, че днеска научи за airdrop от такива неща. Airdrop, брат. Шмати, ела го прави това. Кое е, брат? Не, аз чакай го. Това е администратор, да. Опа, е дроба, брат. Днеска мата ми напомни, че се ползва така. Това е една от сигурно от най-хубавите регетони, които сме правили. След твой? Off topic. Ще правим реакцията. Как да отвориме линка? Линка, ето го пратим. Как да отвориме тук линка? Папи ми прати линка, ама той е във Vimeo. Как да го пратим тук сега? Днес ще си отворя месенчер. Прати го в AirDrop. Как така в AirDrop е? Там цъкни AirDrop. И какво ще стане? Как просто го прати, той го праща и директно се отваря. Кажи ме! Гледай сега какво става. Просто не знам. Кажи ме! Тук останало е само припева, де факт. Всичко друго е различно, но тук е цялата идея. Вижте колко друга е концепцията на същото парче. И със същия припев, де факто. Кажи ме, брат. Чай да, дай да видим, дай да видим. Слушай. Опе, ле! Колко са ти взели? Колко са ти дали? Чуй ме, момиче! Чакай, Виж как ти носи.
чуй ме. Пак ти добро. Кобре, това трябва да бъде болен. Това беше копи, но аз съм различен. Да? Да. Олджи момиче това. Точно, това беше такова. Ей, подкова. Ти откаши, това е много яко. Много яко е чува. Сега ще това не е. Тотално не кореспондира с това е чува. Корено различно. Не се очудвайте, ако отидете някъде по участието и някой ви каже, не се очудвайте. И някой ви каже, абе, ремикса може ли на момиче? Ще са го чули. Което не е хубава момиче 2. Много ясно, много ясно, момиче, ще го приготвим. Много яко това бе. Или ако искате, мога да съчетаете две парчета. Друго момиче. А, това беше станало между другото. Между тук има между момиче. Друго момиче. Историята за това парче между другото беше, пак бяхме се събрали и цъкахме. Той беше разцъкал един бит. Та беше цъкал един бит. Аз после реших да цъкам друг бит и почна да цъкам нещо близо до work. Точно така. И по навреме двамата осъзнахме, че аз в момента цъкам в едно и също демо, в едно и също темпо и тоналност, в която той е цъкал преди това. И решихме да направим... Цялото това не да, просто бяхме един проект, другия проект. Слейте или друго момиче, или твое момиче. Но години по-късно, всъщност, наистина мина много време, хора, ма много време, откакто направихме това демо. И си казахме, бе, копали това, това вече с тия звуци, с това усещане, това е 2018-та, нали, тогава щеш да пръсне. Да. В момента вече ние имаме нуждата от нещо по-истинско. И търсейки нещо истинско, всъщност тоя припев винаги стоя в главата ми като нещо, което има по-голяма тежест, отколкото ламът или си на телефона. Да, за силното. Нали, и така нататък. Ако говорим за силата на да се чуе това, което казваш, наистина, това е начинът. Аз малко тъпо ще го кажа, но благодарение на молците в момента се слуша малко по-бавна музика. Между другото, така е, да. Ние това много пъти сме си го говорили в последно време, как по някакъв начин много се радваме, че тия момчета някакси... Че има хора, да, които просто правят нещо малко по-истинско. Тоест малко по-помислено и по-усетено. И по-музикално. Да, но точно това, че има хора просто, които варят хубава музика, музика, която ние по някакъв начин право сещаме и после изкарваме. Якото е, че се намериха публика за това. Mm-hmm. Защото да и със сигурност, че и други хора са го имали. Че много хора правят истинска музика, ама друго е да стане комерциално. Да. Което е много важно, защото това отваря на хората перспективата, нуждата от още смислена музика. Mm-hmm. По някакъв начин. Точно така. Само наистина им пожелавам на тия момчета да не се случи това нещо. Бързи успех ражда его. Бавния успех, ражда характер и пожелавам да стиснат зъби и да задържат характера и да продължават да си правят характерни за тях неща. Аз мисля, че трябва да прочитат книгата на папи и да му изгледат интервюзата, защото... Мога да им даде тоя път. Точно тая история, която в момента им се случва, на мен ми се случи преди някакво време. И аз бях в много добра възраст да ми се случи. Mind you, когато аз започнах да ставам известен, бях на 27 години. Вече бях творчески директор в агенция, имах много опит, много разбиране за това как стоят нещата. И пак, ебати тегавнята да направиш хит веднага. Знаеш, да. Майко, после се задушаваш, ти се опиташ да повториш този успех, да такова. И аз това го видях, аз следя всички артисти до голяма степен какво правят, наблюдавам ги. Мисля, че последните ми няколко песни са опит да повторят успеха от 7 дни. Много се надявам, че колкото се може по-скоро ще се откъснат, защото феномен си. Играли сме го. Наистина няма... Това е... Както ми беше казал един приятел, брат, когато ти излез от Big Brother, ти беше ергена. То беше това с... Някакъв ергена Криско бяха, разбираш ли? Където отида, просто беше да правя 1500 души се събираха, ама на секунда, разбираш ли? И аз бях такъв, това е живота, то така ще бъде, бе. То това е, бе. Аз просто го заслужавам. И в един момент, колкото и да се опитваш някакси да се подготвиш, в един момент просто те хваща живота много неподготвен, защото си забавен
колко, половин година, една година, две години, ако си много добър. Mm-hmm. Аз съм много добър в някои неща. И пак в един момент просто осъзнаеш, че никой вече не го е без за тебе. Mm-hmm. Ти си изцяло в ръцете на това колко са силни песните, които си направи, колко дългосрочни са. И това, че си бил Еди кой си и си направил Еди кой си хит и Еди какво си, никой не го интересува. При Мондио каза много яко, че да не се превърнеш в следващия... Следващата голяма поп-звезда, за която никой не му пука. Fucking shit. Именно. Да, колко се сеща за такива, които утре ще умрат и това е най-тъжното. Да. Аз знам, че утре ще умра да. И всички ще ми чуят песните и ще си кажат, фак, той е бил умен. Да. Леле Копър има е послание. Колко съм тъп, леле, що не го оценявахме? Да. Разбираш ли? Но това е окей. Аз съм окей да умра с това. Аз съм окей. А най-тъпото е, че има гигантски шанс, ако си БГ изпълнител в днешно време, да умреш и хората си кажат, много гадно, много тъпо какво се случи на тоя, сега закъснявам за среща. Нали? Да, да, ще трябва хубаво. Та да, момиче. Това е. Миче, брат. Просто взехме този припев. Винаги е стоял с нас. Винаги е стоял с нас. Накрая просто имаше един момент, в който точно. Аз спомням как стоях на пианото и си прасках акордите и си казах, ле-ле-ле-ле. Това в три полутона надолу звучи брутално, а с китара ще звучи още по-брутално. Фак. Хоп, нейбълта на китара. Еди какво си? Пращам на Вита. И той е такъв скандално. Аз такъв... Само това ми трябваше да чуя. Само това ми трябваше да чуя, защото аз го усещам адски много от тая песен. Първото, което е, че за мен е изключително вдъхновена, защото аз я написах за Сара, която премина през много труден период. И си печи, брат. И това беше моят начин да се опитам да я... да я вдигна и да я обясня как се чувствам към нея. Така че това парче не е правено с желанието да бъде хитак, да се хареса, да еди какво си по никакъв начин. Имаше за цел много конкретен таргет и това е Сара. Оттам насетне, ако на някой друг му хареса, за мен ще е само удоволствие. Това, че Вити я хареса, просто ми дае зелена светлина да я цъкаме, защото аз винаги знам, ако се кефе на нещо и Вити не го харесва, значи има някакъв проблем. Така че... Респект за това, брат, който съм. Много е странно. Човек с усмивката да не хареса нещо. Наистина има нещо. Респект за това, което си направил за твоето момиче, брат. Наистина това е... Браво. Аз понякога си оставаме така без думи, просто си чувствам и в момента си чувствам и съм и се радвам. Ще трябва аз да обобща, понеже... ти ако си много емоционален. Не, само си кажа, понеже Сара я познах преди тебе, преди да се съберете. Знаех какви несуки имаше в живота си и много се зарадвах, когато се събрахте. Но знам, че знам от интервюто, че тя ти дава много на тебе, но... Браво и шапка ти свалям за това, което ти връщаш като мъж на него. Много, много е мъжко това, брат, и ти се възхищавам наистина за него. Много ти благодаря. Искам само да стисна ръката наистина. Много красиви думи. Аз нямам много думи, като цяло, но знаеш, че искам да знаеш, че идват от сърце. И твоите думи, понеже ти имаш пък много, много мъдри тук и съм щастлив, защото това ме кара да чувствам още повече и да, защото да не знаеш, когато чувстваш, пък се чувстваш жив и продължаваш напред. Та, за мен е най-благодарен съм за това. Ако първо много се кефихме, че реагирахте на всички песни, ние сме следили всички ревюта, мислили сме ги, гледали сме ги, очаквали сме ги. За нас си беше част от преживяването. Това беше част от джърнито, беше бяхте част от проекта. Просто бяхте част от проекта. Аз знаеш, че е така. И наистина е така. Много. И това в различни моменти да ви виждаме как сме ви накарали да почувствате нещо, да... Той момент, който е... Истинският, да. Да. Ей, тези реакции. Това за нас е означавало адски много. И това е целта на музиката, в крайна сметка, поне на нашата музика, да караме хората да се чувстват по начин, по който ние сме се чувствали, когато сме ги създавали. Така че за нас беше удоволствие, бати пътешествието и се радваме, че бяхте на влака. Сигурен съм, че сте достигнали до там, да. Така че, ево, остава само да кажем едно, да го закриваме или това предаване вече. Дай, хубаво да си приключи. Дай го обобщи. Едни от най-чаканите 12 месеца. И казвам, че са чакани, защото е имало моменти, в които
Аз знам, че ще го имам парчето. Тоест, ти си го пуснал, Пепи ми го е пратил. И аз съм, знам, че го имам това парче и трябва да стисна зъби да не го чуя. А това е ужасно за един диджей да не чуе парче. Това е много гадно, човек. Да знаеш, че го има. Да го знаеш, че го имаш. Имаш го на лаптопа, имаш го на флашката, имаш го на плеера. Може да го пусиш по всяко време и да не го направиш. И да чакаме всеки месец, това е уникално. И всеки месец чакаш абсолютно отворена глава, отворено съзнание, просто нищо друго не те интересува. Нито какво е било преди това, нито какво ще е след това. Защото това след това сигурно се го знаеш. И това преди това не го знаеш. Дали е така, както си го казал или не. Интересува те точно сега. И това беше най-показателно какво означава да живееш сега и в момент. Това е било с всяко едно парче 12 месеца поред. Не, представете ли си колко хора живяхме с това нещо? Да, брат. Не сме живяли за това. Не сме живяли с това. Но това беше част от живота ни. И тук не е професионалното. Тук е емоционалното. Защото го изживяваш емоционално. Да, ние го работим това. Всеки един от нас работи това. Но или работим много добре с емоциите си, или работим много добре емоции. Едно от двете. Благодаря ви за текста на всяко едно парче. Благодаря ти и за музиката на всяко едно парче. Без секс хаус. Не, бях дължен. Благодаря ви, пичове, за цялото това пътешествие. Благодаря и на всеки един от режисьорите, на всеки един от асистентите, който ни е превел през тази история визуално, освен музикално. Без значение каква е историята за тях. Всеки един от тях за музика, за клипове, си е поставил ръката там. И поздравление на Бата Пешо за звука, който е извадил. Нали, да, казвам го накрая, но това е наистина черешката на торта. Той си беше? Там, където. Ще ми липсва всеки месец. Аз точно ще ти кажа. Няма спирате да правите. Като за край, защото ми ги споменахте за 2-3. Моля ви, кайпкът за край. Кога ще е па следващото? Кога ще следващото? Когато ви го почувствате, не знам. Сега ще бъде живота цялата турне. До година. То пак ще го почувствате. До година. Ама не, то не винаги се върваме за кафеска. Творческо опуск. Сега просто искам да забравя. Да си правим музика без крайен срок и без концепция и без... Но следващото... Сега ще виж, като отидеш по хората и те като ти върнат цялата тази енергия, как ще кажеш след 2 месеца. След 2 месеца ще кажеш как. Давай да го правим това. Не, кое? Фали, ще учиме толкова и дай. Давай да им го дадем, защото те го заслужават, така че да, хора като ги видите там, покажете им го, за да видят още, понеже ние го искаме това. Ай, как? Има ли хора, които го изживяват? Едно, две. Много ви благодарим, чест, че ни бяхте на гости. И благодаря, че ни дадохте цялото това изживяване, което направихте. А вие просто се абонирайте, следвайте Папи навсякъде и очаквайте следващите му песни. И ходете на концерти, бе, хора. Вижте всичките дати, още един път ще ви ги пуснаме тук. Те концертите станаха колкото хляба, бе. И не забравяйте да пишете отдолу в коментарите това, което казах по-рано. Не помня какво казах по-рано, обаче трябва да се напише отдолу в коментарите. Хаджи, да пиши го. Помня го, естествено. Как всъщност ви е повлиял на вас албума, какво сте видяли? Как очаквате, нека да гърми. Да, и как очаквате вие, че ще завърши. Еми, това е. Няма как да не си го завърши така, както си го завършвам, брат. Има ли хора, които са тук да се забавляват? Не! Дори Мати на гости ни бяха Папи Ханс и Витали. Много благодарим. Хайде, гасти!